Добро утро! Още една сутрин заедно. Благодарим ви, че ни избирате. Аз съм Кристина Христова, до мен е Симеон Иванов и тук ще сме до 9:20. Денят е сряда, 27 септември. Редактор на предаването е Кристиан Гаров. Време е да дадем начало. Ето за какво ще говорим. Състоянието на българската отбрана. Тема номер едно в неспокойни времена, в неспокоен регион. Какво, как и колко даваме на Украина? Сигурността в Черно море, защитата на границата и кадровите въпроси пред българската армия. По всички тези теми ще говорим със специални гост в предаването ни днес след новините в 8, началникът на отбраната, адмирал Емил Евтимов. Отделяме нужното и заслуженото на предстоящите местни избори. С акцент битката за гласовете в София, времето от 7:20 до 8 ще бъде запазено за политика. Очаквайте кандидат кметовете. Радостин Василев, издигнат от инициативен комитет. Ваня Григорова, кандидат на БСП за България. И Деян Николов от страна на Възраждане. И още политика, но от друг ъгъл. Какво прозират зад скандала около Руската църква София? Какво още ни липсва за Шенген и устойчив ли е курса на външната ни политика? Коментар на бившия външен на министър Надежда Ненски след 8:30. Време за бърз поглед към анкетата в предаването днес и въпроса, който ви задаваме. Питаме ви дали, ако имате информация за купуване на гласове, бихте сигнализирали съответните институции и власти за това. Знаете как да гласувате, а вече виждате QR-кода на вашите екрани. Съвсем скоро ще ви покажем и първите временни резултати. Видяхме първите коментари и хората казват, че са сигнализирали, но без резултат. Ще ги коментираме след малко. Какво в новините? Питаме сега Румен. Добро утро. Добро утро. В Централната избирателна комисия с жребий ще бъдат определени номерата на бюлетините на партиите и коалициите, които ще участват в изборите за кметове и общински съветници на 29 октомври. До утре ще приключи съвместната проверка на Централната избирателна комисия с главна дирекция ГРАО, Министерството на правосъдието и МВР, на всички кандидати, регистрирани от общинските избирателни комисии, дали отговарят на изискванията да бъдат избрани. В петък започва предизборната кампания. От света Русия обвини САЩ, че са взривили газопровода Северен поток. По време на заседание на съвета за сигурност на ООН, руският постоянен представител в организацията Василий Небензи заяви, че целта на Вашингтон е била да запази влиянието си в Европа, която се нуждае от руските енергийни ресурси. Как реагираха на обвинението другите представители на заседанието след минути в новините? Четири емисии новини на всеки кръгъл час с водещ Румен Йовчев, а спортът около 6:30 с водещ Моника Симеонова. Добро утро, Моника. Какво е интересното и за какво ще си говорим? Добро утро. Започваме с футбол. Черно море победи Ботев Пловдив с 1-0 късно с нощи и по този начин се доближи само на точка от лидера в първенството Локомотив Пловдив. Ще ви покажем и специално интервю на Българската национална телевизия с единствения пилот на България във Формула 3 Никола Цолов. Все интересни неща, вярвам, но ни е важно и какво ще бъде времето от днес. Павлета, добро утро! Добро утро! И днес времето ще остане ветровито, но утре постепенно вятърът ще отслабва, а в петък ще стихне. Увеличава се обаче и вероятността за валежи. Подробностите вижте сега в прогнозата. За споровете около военната помощ за Украина, договорите за модернизация на българската армия и отношенията с съюзниците, гостува началникът на отбраната адмирал Емил Евтимов. Продължаваме разговора с кандидатите за кмет на София. Каква е визията им за развитие на столицата? Шпионските скандали и как влияят върху имиджа на страната ни? Бившият външен министър Надежда Неински. Коя е българката, подобрила световното постижение за най-продължително ходене на палци? Това са част от темите в предаването ни днес, уважаеми зрители, а начинът пък да ги коментирате и вие е, разбира се, да ни пишете във Facebook страницата на предаването. Там вече видяхме първите коментари и въпроси към гостите в студиото ни. Виждате и QR-кода на вашия екран, може да го сканирате, така ще се включите в анкетата на деня започва. Насочваме все повече поглед към предстоящите местни избори и към информацията, която пристига включително и от МВР, че са започнали и акции за това да се спре купуването и продаването на гласове, което и двете неща са престъпления. Затова пък ви питаме, вие, ако имате някаква такава информация за купуване на гласове, дали бихте подали тази информация към съответните органи на реда и институции?
гражданският дълг зове именно към подобна постъпка, към това да сигнализирате. Дори да имате съмнения, дори вашата информация да не е прецизна, органите на реда ще свършат останалата работа и ще преценят дали наистина си заслужава и става дума за купуване и продаване на гласове. Знаете как да гласувате. По-късно ще обсъдим и това, но сега към един друг скандал, който също на места има привкус на организация на изборен процес, само че в чужбина. Петимата български граждани, които знаете преди няколко седмици, излезе информация, че са шпиони в Великобритания, вече са официално обвинени за шпионаж в кралството. Те не се явиха в съда лично, а се включиха чрез видеоконферентна връзка от 4 британски затвора и запазиха мълчание по време на заседанието. Пред БНТ посланникът на България в Великобритания Мартин Райков заяви, че по негово настояване в залата е присъствал българския консул. Решението е съгласувано с британската страна. И нещо, което е допълнение и допълнителни детайли към този случай. Петимата наши сънародници са обвинени и във връзка с, цитирам, лице, известно като Ян Марсалек. Той не е обвиняем по тяхното дело. Прокуратурата обаче твърди, че Марсалек е възлагал задачи на предполагаемия лидер на шпионската клетка Орлин Русев. Марсалек се укрива от години. Той е известен като австрийски гражданин, бивш главен оперативен директор на фалиралата германска компания Wirecard, смятана за европейския еквивалент на PayPal. Германия го издирва за измама за милиарди. Всъщност Wirecard изпадна в несъстоятелност през 2020 година с дългове към кредитори в размер на почти 4 милиарда евро. Одитът разкри финансова дупка от близо 2 милиарда в резултат на сложна международна схема за измами. Та сега се смята, че именно Марсалек е избягал през летище южно от Виена, като излетял за Беларус с частен самолет. Вероятно в момента се намира в Русия. В допълнение, екипът на Посвета и у нас, и в частност Тихомир Игнатов, успяха да открият позната на нашите сънародници. Тя е била част от приятелския им кръг, разказва повече информация за тях, споделя, че те са били далеч от политическите пристрастия и агитация, но активно са подпомагали българската общност в Лондон и нейното развитие. Оказвали са помощ по различни канали на различни българи там, и такива, които са пристигали, и такива, които вече са били интегрирани в Великобритания. Двама от замесените описва като известна козметичка и като любител на фитнеса. Знае се обаче все още малко за детайлите около шпионския скандал и може би това е нормално, защото в крайна сметка е важна и секретна информация за всяка една държава. Може би последно важно уточнение. В повечето случаи се експулсират чужди граждани, когато са обвинени за шпионаж в Великобритания. В случая обаче нашите сънародници, знаете, в момента са задържани. Ще бъдат изсъдени, а пък властите на острова се надяват, че ще разплетат и цялата схема. Още повече в контекста на войната, изключително голям скандал в Великобритания. Ще продължим и ние да следим тази тема. А иначе коментарът днес в нашето студио ще бъде на Надежда Нейнски, бившия министър на външните работи. Изобщо за имиджа на страната ни покрай различните скандали, включително с този шпионаж, включително и този пък, който се развихри тук с руската църква, за която ще говорим след малко. Ако така отваряме голямата тема отново за Шенген, коментара на президента Румен Радев от вчера, че няма как ние всички да искаме да влезем много в Шенген и в същото време да се обяснява, че службите ни са пробити. Така че един много интересен разговор ни предстои. В много различен контекст, но както ти спомена, Христина, важен е казус, свързан с руската църква в столицата, продължава изясняването на въпроса за нейната собственост. Руското посолство в България има акт за собственост. Това заяви вчера пред обществената телевизия адвокатът, издал нотариалния акт през 1997 година. Това заяви и митрополит Гаврил, който отговаря за имотите в Светия Синод. От Министерство на правосъдието, на чието подчинение е агенцията по вписванията, обаче обявиха, че въпросът за собствеността не е в тяхната компетентност. Трябва да се направи, разбира се, задълбочена проверка, анализ на нормативната уредба и на документи, с които те не разполагат. Интересно се случи през медиите за сега, но и може би на заседанието на Светия Синод още повече ще се видят двете гледни точки на двамата митрополити. Тази, която Симеон сега цитира на Гаврил, но и онази, която пък ние знаем от почивните дни в фейсбук страницата на митрополит Наум, русенския митрополит Наум, който първи повдигна тази тема, свързана с собствеността.
собствеността на църквата и неговата теза, че тя е българска и че няма никакъв проблем от тук нататък там да служат и само български свещеници, ако разбира се Русия така не реагира на време и да изпрати своите нови представители. Предлагам ви сега да чуем какво каза вчерашния ден ексклузивно за посвета и у нас пред Илияна Димитрова, митрополит Гаврил, и още мнение. Собствеността е на посолството на Руската федерация в момента. Имаше колебание дали трябва да призная за собственик Русия като държава или посолството, но тъй като акта беше издаден на посолството по това време на царска Русия, за това и беше издаден отново на посолството. Няма никакво съмнение, че собствеността на Руската църква е на Русия. Тя е строена първо от Русия, сме с парите на Русия. И през 1997 година те си извадили нотариален акт нов, въз основа на всички тия документи, които имат. Така че в това не може да има съмнение. Освен това да ви кажа, аз съм бил 10 години в Софийска митрополия и сега съм Светия Синод, председател на Върховния църковен съвет, който се занимава с имотите на Синода. Трябва да кажа, че такава собственост на Руската църква нито се числи в Софийска митрополия, нито към имотите на Светия Синод. Предвид, че казуса се случва броени дни преди началото на предизборната кампания, очакваме, че може би той ще бъде коментиран и ще окаже своето влияние върху кампанията, и като казваме кампания, и днес посрещаме кандидат кметове в нашето студио. След 7.20 тук ще бъдат Радостин Василев, Ваня Григорова, както и Деян Николов. Ще коментираме вероятно и тази тема с тях. Всъщност вчера изтече и вече законовия срок, в който можеше да се регистрират листите за кметове и общински съветници и на партиите, коалициите за местния вод на 29 октомври. Онова, което можем да кажем, ГЕРБ и Продължаваме промяната Демократична България тръгват на предстоящите избори с увереност, че техните кандидати ще спечелят вода за кмет на София. А в нашето студио, в различните коментари, пък чухме, че всички заявят, че ще са минимум на балотаж. Така че с голямата кошница и заявки са всички кандидати кмет. Това обаче пък стана повод за размяна на реплики между лидерите на управляващите в момента коалиции. Не коалиции, дори самите те казват не коалиции. Иначе да отбележим, че място на балотажа обаче има място само за двама, не за всички. Всички се обявяват и претендират за място на балотажа. Нека да чуем още от изказванията на някои от водещите политици. Всяка местна организация ще прецени за конкретния град кой е най-подходящия човек, който да бъде подкрепен на втори тур. Ние силно се надяваме на втори тур да са нашите кандидати, така че да подкрепим тях. Аз ясно и точно съм дал указания на партията на втори тур подкрепяме ППДБ, защото са наши некоалиционни партньори. Кого ще подкрепят? Възраждане, БСП, кого? И ако подкрепят тези партии, които казах, след изборите ще си търсят подкрепа от тях. Сега отправяме поглед към едни изключително интересни данни от последното актуално проучване на Alpha Research, изготвено специално за предаването референдум вчера вечер. Нека да видим какви са нагласите и дали столичани, както и граждани от другите части на страната, са избрали за кого да гласуват, дали вече имат фаворит на тези избори. Сега, малко над 60%, както виждате от анкетираните, са на мнение, че отчитането на вота с машина е вярно, с 27% пък са на обратното мнение. Като още един извод, който можем да направим това проучване, е, че 54% от анкетираните нямат фаворит за кмет на София. Може би в следващата графика. Това отново е за отчитането на гласовете, дали е вярно или не. 63% да. Аз вече говоря и за нагласите за вота. 43% са решили за кой ще гласуват на местните избори в края на октомври. Показва това проучване. В страната 64% са избрали за кого да гласуват, а 33% пък нямат фаворит. Изключително интересни данни. Очевидно софианци са или претенциозни, или твърде колебливи. Не знам какво да кажем. В другите части доста Чакат си кампанията. Чакат си кампанията, нищо, че си знаят повечето кандидати от няколко месеца. Да. Добре, предлагам да сложим точката. Точно така. На обзора и на по-интересното и да видим Павлета Терзийска и прогнозата за времето. Купу
купуването и продаването на гласове са престъпления. Това не ще пишеш, чувате. Е, престъпление. Но е граматично невярно. Но така е заложено. Граматично невярно ми казва. Граматично и граматично. Защо продължаваме тогава до ден днешен така? Защото в закона така пише Симеоне. Закона, законодателя, някой, който го е писал, не е съгласувал времената, така да се каже. И като го пише по този начин в закона, оттам нататък по този начин трябва да излиза и в папир. Ами да, защото закона е фундамента на всяка една демокрация и закона не бива да бъде нарушен. Когато имате сигнали за това, че закона бива нарушен, какво се прави? Трябва да си ги подадеш тези сигнали. Въпросът е обаче дали има смисъл и вярваш, че има смисъл от това. Питаме ви, уважаеми зрители, днес в анкетата ни, в която може да продължавате да гласувате, разбира се, като сканирате QR-кода на вашия екран, дали бихте подали сигнал до властта за купуване на гласове, ако до властите, извинявам се, ако имате такава информация. Институции, които могат да се справят, разбира се, с този проблем, основно МВР, които отговарят и за организацията на изборите в този смисъл, естествено, с осигуряване на тяхната прозрачност, честност и прочее, 61% биха подали сигнал. Въпросът е тези 39 какво точно смятат? Дали наистина сигнал няма да бъде обработен, дали няма да има ефект от него, или направо са се отказали от участие в изборния процес и смятат, че той е опорочен, казвам така, защото знаем огромните дялове на негласуващи у нас, които са може би равни на дяловете с гласуващи, когато преценим и избирателните списъци. За момента не ни се нрави този резултат, но това е мнението на зрителите на Денят започва към този момент и към този час. Две неща видях в коментарите във Facebook страницата на Денят започва. Може би са точно от тези хора гласували с не. Едно е, че не се обръща внимание на тези сигнали, защото всички са в схемата. Може би се визират по-малките населени места, за които може би има съмнение за такова срастване. И второто нещо е, че имаше един наш зрител, който написа, ще подам сигнал тогава, когато станат ясни кои са продавачите на гласове като партии. Тук веднага да кажем, поне от нашия журналистически опит, какво показва. Когато се хващат сега преди изборите, никой не признава от коя партия са заявките за закупуване на гласове. Никъде не го пише по тези хърчащи листи. А то много лесно може да се разбере, защото знаем, че сме малка държава, всички се познаваме. Хората наоколо са убеден, че знаят населени места, кой продава гласове. Така е, но това е обяснението на разследващите. И второто нещо, което пък е по време на кампанията, че нямаме право, защото можело, видиш ли, да се повлияе на вота. На кампанията, по време на кампанията всичко е различно, така е. Красноречиви резултати. Благодарим ви, че гласувате. Продължавайте да гласувате в анкетата ни. Сега ще ви покажем какво подготвихме с редактора Кристиан Гаров, като интересни акценти от социалните мрежи. Започваме с българските пътища. По тях, по българските пътища на 24 септември. Това е неделя. Беше в неделя, нали така? Да. Да, имаше страхотни задръствания, между другото, и на Струма, и на Тракия. На Тракия имаше малък инцидент, така че нека да видим точно за какво става дума, защото тук някои хора бързат да оставят книжката си в кат, както казва анонимен член. Да, тази класика в жанра. В аварийната лента нямат право да карат, но наистина те много бързат, очевидно, тези хора. И си позволяват подобно нещо и най-малкото, което могат да очаквате е да си оставят книжката в кат, иронично, както е посочено в тази публикация. Това е не просто дребен тарикатлък и нещо изключително неприятно за наблюдаване, но в случай, че наистина попаднатите в тапата и трябва да мине линейка, не дай си Боже, трябва да мине кола със специален режим на движение, това не може или много трудно ще се случи. Аз може би съм бил в същото заръсване в неделя, прибирахме се от Пирин, респективно не хванахме маршрута през магистрала Струма и Благоевград, защото там беше много задръстено. Използвахме именно този и някъде в тази част на деня по свечеряване имаше задръствания на магистралата. Това е Тракия, доколкото разбирам. Посока София тогава пък имаше и няколко леки инцидента, катастрофи, които причиниха тези километрични задръствания, но си прав, че тогава и заради, може би, струпването на почивените дни, много натоварен трафик на различните магистрали, основни пътни артерии и изнервени шофьори и такива тарикати, които още повече нагнетяват. Но все пак аз трябва да отбележа нещо, не можем да си кривим душата. Това, което наблюдавах, седейки в задръстването, е, че много по-малко, отколкото преди години, видях автомобили, които използват аварийната лента. Бяха няколко, а преди там си беше цяла колона и се превръщаше в активна лента. Така че явно работим добре по нагнетяването на определени обществени емоции за този тип шофьори. Намалели са хората, които имат излишни дни 1000 лева и така за глоба. Може и така да се представи, може пък и да са се увеличили тези, които ги е страх да бъдат записани в подобно нарушение.
И да ги наричат тарикати в ефир. Да. Още може, така не се прави. Просто да. Престанете вече. Ето, хубава призив. Работа, нали? Хубава работа. Ето ги и коментарите. Няма какво да ги коментираме и ние и да ги показваме. Разочарованието е всеобщо. Да минем нататък, колеги. С второто нещо. Дръвчета ще ви покажем. Георги Иванов, безумията в София. Кой ли е? Проектанта пита той, а още по-виновния одобрил това безумие. Сега, почвата, която е оставена на това дръвче, как ще се напоява то тук нататък? Ще оцелее ли? Според мен вече то се отишло, но не мога да бъда абсолютно категорична. Да кажем, че идва есен. Нека да бъдем оптимисти. Mm-hmm. Сменя си листата. Добре, 0, така 50 на 50 сантиметра почва за напояване на дръвче. Не съм сигурен дали това наистина е основополагащ фактор. Да, изглежда малко за развитието на дърво, но честно казвам, съм виждал в ствола си доста по-малко оставено пространство за дървета. Пък са пораствали понякога, но ти вече му реши съдбата на това. Зачеркна го. Виж, има една такава фраза, че живота винаги намира начин. Да. Та и дръвчетата винаги намират начин, може би, и въпреки асфалта и всичко, което ми се причинява да продължат, но не означава, че е редно. Най-малкото, ако то порасне, скоро какво можем да очакваме там? Да повдигне. Абсолютно. Така че... Зависи, между другото, от вида дърво. Само да кажа, че нашите западни партньори такива дървета използват, които са с корени системи насочени право надолу към земята, които по-малко повдигат. Разбира се, и те имат такива проблеми. Там има повдигнати тротуари. Не са... Не, и при тях не е песен. Иновативно. Добре. В Дружба 2 е тази снимка. Да, професор Цветан Лазаров, булеварда. Добре. Нека, ако някой може да обясни, да обясни. Надяваме се, че на пролет ще видим това дръвче цъфнало. Дано. Ще следим, както се казва. Ако някой това не го е взел. За съжаление. Добре, и към третия сюжет, който набързичко ще коментираме, то от етюдите на София. Ден на случили се разрушения, озаглавени тези снимки. Багер унищожава карет от къщи, намиращи се на булевард Тотлебен и улица Георги Данчов, Зографина. Къщите бяха в окаяно състояние от години, но все пак си мислихме, че има надежда с Богом на частица от стара София. Това е просто тъжно и тягостно да се наблюдава. Вижте дори само архитектурата на тези сгради, но културно-историческото наследство на София вече е почти безвъзвратно загубено. От години си говорим за това, очевидно безсилен, може би общински съвет или кметска воля, не знам как точно да го определя, или просто законова рамка, защото ако питаме тях, винаги всичко опира до големите закони на национално ниво. Толкова много къщи и хубави места си отидоха, че този стар облик и дух, който трябваше да ни напомня от миналите времена, аз мисля, че вече е почти загубен. Ето тук до БНТ на, мисля, че точно и на Сан Стефано, на нейното продължение към парк Заимов е и къщата с ягодите, друга невероятна къща, къщата на ягодите. И тя се разпада, сигурно и тя ще падне или ще бъде запарена някой ден, спекулираме в момента. Да, е исторически паметник на културата и така нататък. Такива са стари. Тези едва ли са имали статут, искам да кажа, но няма значение. Това са били частни къщи, частни домове, които все пак са били част от облика на стара София. Тук говорим и за решение на собствениците. Най-вероятно знаем какво се случва. Чакат така и след това да изникне някоя друга сграда. Не можем да им забраним това. Едва ли, пак не съм проверила, но едва ли са били паметници на културата тези? Очевидно не са били. По принцип, да, частната собственост е неприкосновена и всеки собственик може да прави каквото пожелая, ако закона не казва друго. Всъщност закона е така разписан, че позволява да се случват такива неща в София и да губим това наследство. Такова е каквото е, май едно от тези неща, с които просто трябва да се примирим, защото не можем да върнем обратно съборените паметници, нали така? Паметници в кавички, не по закон. Да. Добре. Разбирам възмущението си, прав си. Така, но за съжаление всичко, как беше вчера, даже стигнахме до този извод, че има законни нарушения. Да, тук ме подсети и за сечта, че и там е много законно, ама нещо не се сече, май както трябва. Добре, нека да те прекъсна тук, защото не знам до къде ще стигнеш с подсещанията. Да поговорим още за градската среда. Всеки ден в социалните мрежи маркираме такива проблеми, а пък ни се иска да покажем и в цялостност картината. И то не че ще ви изненадаме със следващия репортаж, но все пак насочваме вниманието ви към физическите препятствия в градската среда, които могат изцяло да спрат фаталните катастрофи с пешеходци, които напоследък стават често. В София се прави все повече за безопасността на пешеходците, особено
След онези катастрофи, след които имаше естествено голям отзвук на пътя през последните години, говорим за островчета, повдигнати и осветени пешеходни пътеки, пластмасови антипаркинг съоръжения и мантинели. Пешеходните улици също са решение за намаляване на инцидентите, но столицата има, само забележете, две такива за град със своите внушителни размери. Как София може да е град с нула убити, на който всички се надяваме? Вижте повече в репортажа на Карина Караньотова. Човекът може да греши, но инфраструктурата никога. Обича да казват експертите по градоустройство. Начините градската среда да стане по-сигурна са много, но целта е една – намаляване на скоростта и ограничаване на опасните изпреварвания. Един пример – широчината на лентите за движение. Колкото е по-широка една лента, толкова повече по естествен път се увеличава скоростта на движение. При чувствителни за пешеходците места като кръстовища, пешеходни пътеки, световна практика е да се правят стеснения. Не случайно съветът към София на всички световни експерти по градска среда е през центъра да не минават улици с повече от две ленти. Нещо все още непостижимо за столицата ни, защото не са завършени обходните маршрути. Философията, по която се движи и в момента планирането, е доста устаряло от времето, когато автомобилът беше цар. Отдавна знаем, че нито възприятието на хората, нито новите съвременни тенденции за качество на градска среда предразполагат автомобила да е цар. Ние трябва да преминем към справедливо преразпределение на все пак ограниченото публично пространство, което имаме. Нуждата от повече пешеходни зони се усеща най-много през почивните дни. Двете изцяло пешеходни улици, булевард Витоша и улица Пиротска, трудно побират всички желаещи да се разходят. От много години на пешеходната улица Пиротска за безопасността на гражданите се грижат ето тези малки кръгови движения, които са поставени на всички кръстовища. Идеята и улица Шишман да стане пешеходна все още не е отхвърлена. По въпросът се работи, за да са доволни и хората, които живеят там, и има няколко условия, които трябва да бъдат изпълнени. Опции за паркиране, достъп до адреси на Шишман при необходимост, чистота във връзка с новия характер, евентуално улицата, обществен ред, пак по същата причина, и запазване на характера на квартала, на автентичния характер на квартала, не превръщането му в Дисниленд. Все още няма универсално решение за максимална безопасност при пресичане. Повдигнатите пешеходни пътеки вършат работа, но не са подходящи навсякъде. Алтернативни методи са поставането на островчета между двете платна или полагане на светеща и шумяща маркировка преди пешеходната зебра. В София вече има 15 такива. Всички видове физически ограничения в градовете, в рамките на населените места са възпиращи и са много важни. Затова инвестициите в тях, колкото и да са трудни, си струват, защото това спасява човешки живот. Създаването на алтернативна мобилност, като например повече велоалеи и достъпен градски транспорт, също прави средата по-безопасна, защото отказва хората от автомобила въобще. Отоплението с твърдо гориво тази зима може да излезе по-евтино от миналата година. Това твърдят търговци на отоплителни материали в Русе. Те изчисляват, че цената на дървата за огрев, пелетите и въглищата е по-ниска с около 10% спрямо миналата година. Въпреки това, хората от сега мислят как да икономисат, за да им стигнат и до пролетта. В момента в Русе дърва за огрев могат да се намерят на цени от 330 до 380 лева на тон с включен данък добавена стойност. Въглищата се предлагат на чували по 25 кг за 19 лева. Най-скъпи са пелетите. Един тон струва около 650-700 лева. Хората, които се отопляват на твърдо гориво, са побързали още в началото на лятото да си купят дърва, защото се опасяват, че през есента ще поскъпнат. Сийка Коцева от квартал Средна Кула е успяла да задели пари за 2 тона дърва. Купувам предимно в лятото, когато е сухо времето, сухи дървата, когато имам пари, когато мога да отделя. Преди бяхме и на въглища, сега няма възможност за въглища, пък и дървата станаха много скъпи. 2 тона съм писала, какво ще правя с тях, не знам. Малко ли ще са? Малко са ми.
колко са тези 2 тона. То зависи кога почва и каква зима е. Рано пролетта не ми достигнаха. В снега с сняг ми донесаха 1 тон от немай, къде не може да се стои да студия. Пламен Тодоров има локално парно и миналите зими е комбинирал дърва и въглища за отопление. В момента обаче въглищата му излиза доста скъпо, близо 900 лева за тон. Паря на дърва, някой път майка заспива за обед, печката изгася, усилвам и намалям и... Вечерно време ще сложим повече въглища, защото по-поддържат температурата. Обаче сега минавам твърдо на дърва, защото съотношението нещо се огъна. Дали заради Украйна, дали някой прави парички. Търговците на отоплителни материали обаче твърдят, че цената на въглищата и на дървата за огрев не са поскъпнали в сравнение с миналата година, дори обратното. Всичко пада надолу. Дърва за огрев, пелети, украински въглища, антрацит, разпалки. Понеже потреблението е по-малко, хората минаха на ток. След като през лятото на 2022 година дървата за огрев поскъпнаха драстично с около 70% и достигнаха до 360 лева на тон, сега няма основание да се повишават. Няма да се повишават, още повече ако дойде топла зима. Сега е време човек да печели по-малко, за да може да прискочим, да се задържим на пазара. Всичко трябва да се излезе надолу. Дори и хранителните продукти, и там има голяма спекула. Хората обаче се опасяват, че през зимата цената ще скочи. Затова ще използват дървата икономично. Ще гледам и да притворим кранчетата. Горе ще топля примерно и на стая, банята, туалетната, кухнята, мокрите помещения и долу майка с прикотила да го поддържа. Като притворя половината кранчета, да кажем 4 тона дърва. Иначе 2 тона въглища и 2 тона дърва, ако... Малко се отпусна. Имате ли възможност да се отпуснете? Ами, ако ми дадете някой стотинка, ще се отпусна. Аз викам, от храна могат да се спестят, защото като се отпуснеш да купуваш се месо, кайма, това, она, салами, всичко е скъпо. Ама по-скромничко, по-евтиничко, по-постничко и няма как трябва да си отделя пари за дърва и да че откъде. Няма кой да ми даде, аз съм 80 годишна жена. Независимо от цените, всяка година хората, които се отопляват на дърва, не се отказват. По техните сметки това е най-евтиното гориво, но все пак се надяват на по-топла зима. Полицията разследва отравянето на десетки кучета и котки в пловдивското село Калояново. Извършителят е установен. Той е жител на селото на 46 годишно възраст и е с чисто съдебно минало. Разследването на случая е в активна фаза и прокуратурата вече е повдигнала обвинение и е постановила мярка за неотклонение подписка. Вижте още. Хората са потресени от деянието и искат строго наказание за извършителя. Според жители на Калояново, отровата е била разпръсната на 3 места, там където местните хранят бездомни котки и кучета. Поне 50 кучета с гаранция и двойно повече котки. От които котки 3 мои, аз гледам, имам си котки, защото продавам фуражи и котките ми трябва да ми пазят тук фуражи. На комшията отзади 8 бяха горе на покрива, заведе полицията. Заснеха ги. Това, което фигурира в нашето работно обвинение, са 4 кучета и 2 котки. Това сме установили към момента на 3-4 ден от разследването. Именно за това продължаваме действията по разследването, тъй като имаме сигнали за други кучета и за други животни, които са пострадали. Според очевидци, след подаден сигнал на спешния телефон, полицията пристигнала бързо и започнала разследване. Всичко беше заградено, не можеше да се влиза навътре. Извършителят е задържан бързо след преглед на поставените камери в центъра на селото. Той използвал консерви с риба и пилешки крилца, смесени с отрова. Знаем каква е отровата, просто не я казвам, за да не дам съвет на някой друг да я използва, тъй като отровата е изключително силна и в рамките на 3 минути животното умира по изключително мъчителен начин. Това даде основания да повдигнем квалифицирано обвинение. Според наши източници, отровителя на животни е направил пълни самопризнания.
Оправдал се, че преди една година дъщеричката му била нападната от някакви улични кучета. И той решил, че ще си отмъсти. Никой куче не е ухапал някой човек. Това е претекст. Може би някой му е платил. Отровителя на животните може да получи присъда до 4 години лишаване от свобода и глоба до 5000 лева. Здравейте отново, уважаеми зрители. Бърз поглед към временните резултати в анкетата ни днес. Питаме ви дали бихте подали сигнали към властите, ако имате информация за купуване на гласове. Разбира се, насочваме поглед вече и към местните избори. 61% от вас биха подали такъв сигнал. Да, 39 за момента запазваме пропорциите от по-рано в предаването. Не биха подали такъв сигнал, вероятно, защото смятат, че няма да бъде адекватно обработен от институциите или поне така ни интерпретираме и спекулираме тези резултати, които виждаме. Продължавайте да гласувате. Темата, разбира се, с изборите ще залегне, ще засегнем след минути в предаването. Само още един штрих към новината, с която и преди малко Румена започна катастрофата на кръговото на Драгалевци, отново с мигранти. Информация на Посвета и у нас е, че всъщност е станал сблъсък между буса, в който те са били превозвани, и таксиметров шофьор. Няма пострадали или няма тежко пострадали, но за повече информация малко по-късно и в предаването, и в новините. Продължавам да следим тази тема. За съжаление, пореден случай, подобен в столицата. Сега насочваме вниманието си вече към Благоевград. Липса на лекари, помещение за лечение на пациенти в Бобов дол. За този проблем сигнализираха пред банята местните жители. За да получат лекарска помощ, на местните се налага да пътуват до болницата в Дупница, която е на повече от 20 км. Още за проблемите на хората там. Наживо предава Али Мисянков. Али, добро утро. Доброто, колеги, трима лични лекари, които са на разположение само през делничните дни, и един спешен медицински екип. Това са специалистите, които полагат грижи за здравето на жителите на община Бобов дол и на всички 17 малки населени места в района. Според хората обаче това е крайно недостатъчно. Към господин Боянов се насочваме веднага, на когото му предстои операция. Господин Боянов, какви трудности виждате? Трудностите по принцип са свързани с транспорти, с пътувания, разходи, които вместо да се направят тук в нашата община, в нашата хубава болница, която беше, имаше 4 добри отделения, хирургическо, вътрешно, детско и родилно отделение. В момента ние трябва да пътуваме до големите градове като София, което е свързано с допълнителни разходи, затруднения за близки, трябва да търсим транспорти, по принцип сме ограничени с транспорта от Бобов дол за по-големите градове. И това са затрудненията, които нас ни притесняват. Също така имаме тук едно звено спешна помощ, което обслужва 17 села и Бобов дол. Разполагат със стари линейки, които за нашия район тук, който е планински повече, не са толкова проходими и на хората им е трудно да работят. Това, което мога да кажа... Имало ли е случаи, които хора са оставали без медицинска помощ, когато се е налагало? Знаете ли за такива? Не съм запознат за такива случаи. На вас прощавайте за въпроса. Каква операция ви предстои? Къде? Предстои ми операция за херния в София, в Света София, болница Света София. В понеделник влизам за лечение в болница за операция. А тази операция, примерно, ако работеше нашата болница, можеше да бъде извършена и тук. Господин Станчев е пенсионер, насочваме се към него. За вас сигурно още по-трудно, като имате медицински проблеми. Добро утро. Добро утро на всички. Трудно е, разбира се. Бобов дол, когато беше село, имаше болница. Това преди повече от век. Бобов дол, преди повече от половин век, когато беше село, имаше връзка с София, имаше връзка с Кюстендил. Когато се налагаше да се отиде в болница, имаше начин да се отиде. Сега по селата хората буквално умират. Няма връзка. В общината транспорт няма, разбирате ли? Той е намален до минимум. Пенсионерите как пътуват до Дупница или други градове? Ами пътуват кой както може, ако има кой от младите да го откара, пътува. Иначе си седи в къщи и се, как беше, по народно му се лекува. Защото няма допир до болница, няма допир до личен лекар, не е достатъчен личните лекари.
Аз съм благодарен на малкото лични лекари в Бобов дол, които полагат грижи за хората. Но трябва да има транспорт, трябва да можеш да отидеш. За най-малкото нещо отиваш в Дупница. А вече и влак нямаме за Дупница. Има все още. Много са нещата проблемни и трябва хората да се вдигнат, може би, да протестират, защото това умиране на града значи води до умиране на всички хора. Много е трудно на пенсионери. Станче, благодаря. Господин Делибалтов е тук при нас. Какви специалисти трябва да дойдат тук? Специалисти тук на времето тази болница беше най-добрата болница. Със всеки вид специалисти. С рентгени, скенери, всичко. За съжаление сега вече няма нищо. Продаде си това, нямаме никакъв достъп до това. Специалисти ни трябват, как да ви кажа, трябват хирурзи, трябват кардиолог. И помещение най-важното. Да. А защо няма помещение? Общински съветник, господин Божанов е тук. Защо няма помещение, защо няма лекари? Доброто. Помещение има, но то е частно. Частно лице стопанисва помещението, в което днес се помещава спешна помощ. Затова използвам момента да се обърна към Министерството на здравеопазването, тъй като от община Бобов дол има отреден терен за изграждане на нова сграда на спешен център към община Бобов дол. Последните обещания бяха преди 3 години да се направи първа копка. Ние държим да дойдат представители на здравеопазването, да видим на какъв етап е, да предполагам, че може да няма пари, но да се заложат за бюджета следващата година, за да може да се започне, да се освободи и финансов ресурс на общината с пари, които вместо да се плаща наем за помещение, едно, че ще бъде по-удобно, второ, с тези пари могат да бъдат пренасочени, да речем, към медицинския. Общината има общински медицински център, където липсват въпросните специалисти. Те работят на по няколко места. От няколко месеца има нов управител на медицинския център. Възлагаме надежди на него. Там са още няколко доктора, които са местни, които са с добри имена, възможности. Трябва да се помага и финансов ресурс по-сериозен към медицинския център и евентуално да се помисли за някаква легова база към него, за да може предоперационно, следоперационно лечение хората да остават след болнично лечение тук на място в града, за да се налага тяхните близки да пътуват. Това само е, да ви питам, ако се наложи някой да остане на някаква система повече от един ден, има ли къде? Да, тук не. Именно за това оттам да започнем, за да може тук да остават хората да се лекуват. Това е много удобно за техните близки, тъй като близките едно, че не могат да отделят работат, не могат да отделят време, не могат да отделят сериозен финансов ресурс. 40-50 лева струва горивото, ако трябва някой да пътува с кола до София. Последно, господин Станчев, само да ви питам, какво искате от Министерството на здравеопазването в момента? Обърнете се към министъра. Искам да се обърна към Министерството на здравеопазването, че ние не сме колониална държава, не сме колония на Бобовдолска община. Държавата е взела много от Бобовдол. Вземала е въглища, получава се електроенергия, получила много големи печалби, а нищо не е върнала. Ние за това най-малкото, за вредените здраве на хората, трябва да се полагат допълнителни грижи, да се отделят допълнителни средства. Искате лекари, поне едно легло, такава е картината. Тук виждате колко хора са се събрали, за да искат добро медицинско обслужване. Елеми Санков, много ти благодарим, че за пореден път ни запознаваш с проблемите на хората от Югозапада. Ние в следващите минути ще си говорим и за проблемите на столицата, защото ще коментираме изборите. Наш гост е независимия кандидат за кмет на София, Радостин Василев, който е и независим народен представител. Здравейте. Здравейте, добро утро. Господин Василев, другия прочит на това да си независим в политиката е да си безпартиен. Какво е да си без партия зад гърба си в една система, движена от партии и партийни структури изобщо? Има ли гаранция за успех в това? От една страна е свобода, защото нямаш ограниченията, които партията ти налага. От друга страна значително затруднява функцията на един народен представител, защото си сам. Аз не че като имах участие в партийни структури, пак не бях сам, но в крайна сметка сега функционирам по този начин и смятам, че правя това, за което хората са ме избрали. Защо се впуснахте в кметската надпревария? Защо точно София? Защо не е родния Плевен, например? Ами аз живея от 20 повече години в София. С Плевен отдавна съм прекъснал пряката си връзка и родителите ми вече живеят в София. Защото съм много по-добре запознат с проблемите на София и защото считам, че тук отговаря на позицията, която аз заемам. А за Плевен бихме имали кандидати други, които да се явят. За съжаление,
Аз учредявам политическа партия МЕЧ чак на 22 октомври и няма да имат възможност мои колеги да, от структурите на партията да участват на изборите. А защо се кандидатирам? Първо, защото съм отвратен от това, което се случва в централната власт. То се преекспонира и в номинациите за местната власт, особено в София. Сглобката е в коалиция на национално ниво, а някак си в София се опитва да изкарат Васил Терзиев алтернатива на ГЕРБ. Това съвсем не е така. Защото виждам, че има в повечето от кандидатите абсолютна липса на експертност и на познаване на проблемите, защото смятам, че съм подготвен достатъчно добре, за да се справя. Имам и екип. И защото искам да покажа на политическата класа, че един независим народен представител и кандидат за кмет на София всъщност може да направи една много сериозна изненада. Какъв всъщност трябва да бъде профила на кмета? Като го заговорихте за експертност, имаме различни кандидати. Всеки казва за другия, той не е експерт, той няма опит. Същото може да се каже и за вас, защото не сте бил на такава позиция до момента. Какво трябва да се случи, за да стане един човек добър кмет? Със сигурност той трябва да е комплекс от качества, за да бъде добър кмет. Погледнати кандидатите така, не знам някой друг да е имал 5 мандата народен представител от тях и да е бил министър, и да е бил председател на правната комисия в парламента, и да е юрист по образование с над 10 години стаж. Но това е отделен въпрос. Може и да кажем, че не ми достига нещо, със сигурност. В местна администрация не сте бил предвид. Аз съм бил в централна администрация. Да. Тя е доста по-сложно устроена от местна администрация. Запознахме се и с столична община така, в периода. Тук сега ще трябва да се оправяте с дупки, тротуари, едни други обществени поръчки. Така, така. Ние с цели ями се оправяхме в спортното министерство. Цели с едно бомбандирани сгради, така че имаме опит с дупките. Използвам възможността да се извиня на вашите колеги журналистите. Вчера някои от тях са ме чакали пред столична община в 3:30 за регистрацията ми, но по път за общината с инициативния комитет оцелихме една от дупките на госпожа Фандъкова, изпукахме гумата на колата. Ето я. Къде е това? Това е на Симеоновско шосе, точно преди един ключов ремонт, който се прави от 6 месеца вече там, който свързва Геме Димитров булеварда с Парадайс Мол, директната връзка, която затвори Чавдар Мутафов цялата улица. Ето не е готово, нали? Половин метър. То никога не е готово и сега не е готово, но се бърза изключително много за изборите да стане готово. Та спукахме гума и в 5 без 15 стигнах до общината, за да подам подписите за регистрация. Тоест за малко да не се регистрирате, защото регистрацията май затвори в 17 часа. В 5 часа, да. 5 без 20, 5 без 15 бяхме там. Лоша карма, не мислите ли? Това дали не е знак? Не, това е знак, че трябва да оправям дупките на Фандъкова, със сигурност. Това е знака. Добър ироничен прочит. Добре, като говорихте обаче за връзката между национално ниво като политика и онова, което може да се прехвърли или се прехвърля на местно ниво, много често чуваме Бойко Борисов да цитира записа, който вие изнесохте от Продължаваме промяната, тогава когато обяснява взаимоотношенията в некоалицията. За мнозина вие му направихте услуга с този запис, а сега казвате, че е един от слоганите на кампанията, че трябва да е без ГЕРБ в общината и в София. Как отговаряте? Отговарям така. За съжаление, Бойко Борисов трябва пред органи на реда да обяснява за записите, които са направени с негово участие. От Ало Ваньо, през отвратителното отношение с 300, с 200 на европейските лидери. Помните тия записи. А да не да говори върху този запис, който аз съм публикувал. Аз направих услуга на обществото. Ако бях затил този запис, повярвайте ми, ГЕРБ щяха да са в още по-сериозна позиция сега. От Продължаваме промяната Демократична България, едва ли ГЕРБ има по-голям критик, враг, политически опонент от мен, защото такава беше и функцията на създаването и на Има такъв народ, където аз бях учредител, да се събаря модела, да се чегърта модела на ГЕРБ и на ДПС. Ние виждаме, че те се коалираха с този модел, така че точно аз да съм направил услуга на някого. Напротив, на косъм да развалим сглобката бяхме, но не успяхме и от това страда само българското общество и то се вижда. Как обясняват на софиянци, че тази сглобка в момента с издигането на вашия колега Антон Хекемян, който е като Цецка Цачева в президентските избори, аз така го сравнявам. Защо? Еми защото с него Борисов определено иска да загуби София. Явно сглобката има и допълнителни ангажименти вътре в нея да се загуби София, за да се задържи сглобката. Заявката е точно обратната.
Заявката е точно обратна. Да, всички вчера казаха, че са минимум на балотаж, а пък даже и някой вече спечелиха и на първи тур. Вижте, по българските политици и Ян Биби, Антон Хекимян имат големи слова, нали, на балотажи, на това. Аз съм по-умерен. Смятам, че в София ще има изненада. В какво ще се състои тя? Дали някой ще излезе на балотаж неочаквано или ще спечели? Те първо ще разберем, но не бих бил толкова убеден. Пък и господин Хекимян каза, че ще работи за себе си още на първото интервю. Така че трябва да знае, че не е толкова лесно да говориш истината и така. А вие смятате ли, че ще имате резултат по-висок от този на Антон Хекимян? Аз съм сигурен, че Антон Хекимян, ако тръгне по улиците на София, не може да си събере 2000 подписа. Това трябва да бъдете убедени. Защото аз вчера 2800 подписа депозирах, събрани от инициативния комитет за 10 дни в София. Когато организираната престъпна група ГЕРБ застава зад него, вероятно с цялата административна, корпоративна мощ, той ще бъде един от основните конкуренти за спечелването, но не е такъв, който да е безспорен и да може така спокойно да се яви на балотаж. Той ли основният ви опонент? Винаги за мен представителя на ГЕРБ съм го приемал като основен опонент и предвид кандидатурата на Демократична България Продължаваме промяната, е твърде вероятно те още да не стигнат до балотаж. Тогава кои са ви партньорите? Защото господин Василев в общината, вероятно пак ще направите паралел както и с държавата и в министерството и прочее, но все пак трябват партньори. Ами кмета трябва да е партньор с цялата структура на общината. Трябва да работи с общинския съвет, трябва да работи с общинските дружества, които избират техните ръководство от общинския съвет. Аз смятам, че като представител на местната изпълнителна власт, защото съм бил в централната изпълнителна власт, когато е качествен кмета, той може да работи и с районните кметове. В крайна сметка и техните функции са доста ограничени и бюджетът им е ограничен. Аз смятам, че това, което говори Васил Терзиев за децентрализация към районните кметове, той въобще не е помислил как ще ги бюджетира тези кметства, законовата рамка, дали тези кметове са подготвени да бъдат прекия мост към гражданите, както той казва. Не припочуваме за децентрализация и повече правомощия на районите. От него го чух. Това няма как да се реализира в настоящия случай в София. Само да ви дам пример. Москва и Истанбул са колкото България и нямат повече правомощия. Всичко се решава от централната власт. Доста по-големи пожители, отколкото. И доста по-големи, много по-сложни за управление. Така че това е поредната алабала, която един от кандидатите казва. При толкова районни кметове, само в синергия, в взаимодействие може да се работи, но не е чрез увеличаване на бюджета им. Аз искам да ви кажа, че най-големите корупционни и порочни схеми с издаването на разрешителните за строеж се вършат от районните кметове, районните главни архитекти. Те се превърнали това в частен бизнес и ако кмета не е силен и да ограничава и главния архитект на София, това всичко се превръща в един порочен кръг. Който е строител, който се е опитал да си направи разрешение за строеж, който се занимава с ремонт и знае много добре за какво говоря. Така че аз не бих бил толкова настоятелен към децентрализацията. Понеже отворихте темата за управлението на общината, кой е вашия най-значителен градоустройствен приоритет? Ние в представянето на моята кандидатура с екипа ми седнахме и анализирахме кое е възможно да се направи, кое е най-належащо да се направи за София и кое влиза в бюджета на София, защото с 2 милиарда и половина ние може да поискаме да построим нов град, но няма как да стане. Имаме 9 приоритета. На първо време, като изключим ревизията на цялата община, който не може да бъде, нали, обществен приоритет, на първо място естествено е инфраструктура, паркиране, дупка до дупка, всички ремонти, нямате бюджет. Нямате ли конкретна емблема като амбиция? Ами, моята амбиция е, ако бъда избран за кмет на София, за 4 години да покажем тотално различно управление на града, което да го превърне от един изключително сив град, който не отива визията на София за град, който има 2 милиарда и половина бюджет. Не знам как се харчи. Аз съм бюджетирал цяло министерство, Български спортен тотализатор и Национална спортна база с значително по-малко ресурси, отколкото София. София трябва да стане по-уютна на гражданите си, защото те в момента са отвратени от нея. Дупки, сиви сгради, непроходими булеварди, изключителна яма. Това е естествено. Затова ви попитах и за мнозинствата в Общинския съвет и за партньорствата там, защото това е колективен орган и всички проекти, обществени поръчки, за които говорите и така нататък, минават през Общинския съвет. Аз не очаквам Общинския съвет в цялата му спектър и палитра от участници да е против добрите решения за София. Аз смятам, че в София трябва да се въведе и по-често местните референдуми.
които да решават проблеми от, примерно, за паметника на Съветската армия. Това е идея Софиянци. На Възраждане, между другото. Не е идея на Възраждане. За референдум. А не е идея на Възраждане. Напротив, това е идея на Има такъв народ. Много преди Възраждане да се появят на политическата сцена, само че те ги прави, Има такъв народ, естествено, след неуспешния референдум за въвеждането на въпросите към български, загърби тази тема и не изпълни нищо от нея. Но това е реализируемо, особено на местно ниво, където проблемите са от компетенцията на гражданите. Дали да има паметник на Съветската армия, дали да няма. Какво да има на негово място. Дали да имаме паметник на Света София, дали да имаме паметник на загинените американски пилоти. Това са все теми, които могат да се поставят на местен референдум. И второто, как да почистваме София. София е изключително мръсна. Никога не е била по-мръсна. Аз си спомням, че Бойко Борисов, като стана кмет преди 18 години, имаше първия проблем, който му възникна, е, че с един от сметопочистващите големите фирми стана в конфликт и София беше още по-мръсна. Което тогава беше по-мръсна. Доста това по-мръсна. Ми не беше. Сега е същото положение, само че май стигнахме с това. Беше много по-мръсна. Добре, аз съм снимал пред моя дом да ви покажа какво представляват кофите. Сега и... Има договори обаче. Какво вие ще развалите договорите и ще направите нови? Това дългосрочни. Да. Аз съм дълбоко убеден, че договорите концесионните, както за почистване, така и за други дейности, които се диверсифицират, са нарушавани многократно от изпълнителите по тях. То ще има основание за прекратяване. И съм убеден, че няма контрол. И ще ви кажа защо няма контрол. Защото има корупция. Заради това няма контрол по тия договори. Когато няма зависимост между възложителя и изпълнителя, единственото нещо, което възложителя трябва да прави, е да има контрол. Понеже казахте по-рано, че учредявате на 22 октомври партия Меч, любопитен е въпросът, как ще финансирате партията? И кампанията си сега. Кампанията е значително по-скромна от кампаниите на големите политически партии, моята, и ще се умея да я финансирам, дори с част собствени средства, ще има естествено публично кой ще ми дари. Имам разговори с някакви хора, надявам се да си спазят ангажимента към мен. В много малки мащаби ще е моята кампания, но ще бъде ефективна. А за национална кампания ми дойде на ума да ви кажа, че Соня Култоклиева ще ми я финансира. Не си завеждам дело за 100 000 лева за всички клевети, които наговори срещу мен. С такива дела аз спокойно ще мога на национални избори да се явявам срещу клеветниците. Делата продължават по няколко години, на вас ще ви трябват средства сега. Ние ще изчакаме. Искам да бъдете спокойни и да знаете, че ще бъдем добре финансирани. Откъде? Всичко е публично. Няма да има посолства. Няма да ни дава Васил Терзиев пари и после да ни моли да го издигаме за кмет. Няма да има мутри зад нас и някакви престъпници. Предпочитам да разтворя ветрилото с изключително много дарители, с малки суми. Ще имаме сметка отворена на сайт, която ще ни помагат. Много така централноевропейски държави приеха този подход и мисля, че той е по-правилният. Добре, господин Василев, благодарим за този разговор. Относно делата, първо трябва да бъдат спечелени и тогава да ги броите тези спечелени пари. Да. Добре, благодарим. Ще се виждаме отново в предизборната кампания. Съвсем скоро тя започва вече и реално и следващия един месец още по вашите проекти, предложения и обещания към столичани. Благодаря. Благодарим ви за разговора. Продължаваме след секунди. Останете с нас. Продължаваме разговорите за бъдещето на София, за предизборната кампания, която предстои и започва в петък, за амбициите и заявките. Знаете, доста по-цветно изглежда бъдещето на столицата, когато сме в предизборна обстановка. Иначе е малко по-сиво и тъмно. Но... искаме да чуваме обещания. Да, поне в рамките на един месец да ни е по-приятно на душата. Ваня Григорова е тук, кандидатът на БСП за България за кметското място в София. Здравейте. Здравейте. Добро утро. Кандидат на Обединената левица. Обединената левица, извинявайте. Госпожо Григорова, твърде амбициозна заявка ли е София да бъде лява или червена? Знаете историята на този град? Реалистична заявка ли е това? Всъщност вече няма политически резервати. Никой не трябва да смята, че има запазен електорат, който му е бащиния и го има по наследство. В крайна сметка избирателите са тези, които решават именно следствие на такива участия и на дебати помежду ни, доколко това, което се предлага, е нещото, което те търсят и доколко, разбира се, на въпросния кандидат могат да му имат доверие.
Твърде оптимистично ли изглежда сценарий от 2019 година, когато госпожа Мая Манолова стигна до балотаж срещу Йордан Кафандукова, отново да се повтори? Защото тогава имаше и хора, които считат себе си за точно тази синя част на София, но подкрепиха госпожа Манолова. Ще се повтори ли това? Не бих могла да кажа. Аз не залагам нито на нумерология, нито на астрология. В този смисъл и на врачуване също. А в този смисъл не бих могла да кажа какво ще се случи, дали синя... Тактиката ви тогава каква дали трябва да бъде? Синия кандидат ще бъде... Дали син кандидат, защото те са няколко, ще бъде на балотаж или не. Но смятам, че нашият шанс за балотаж е много висок, тъй като хората вече не издържат на това оттегляне на общината и държавата въобще, на държавността от техния живот. Това е много осезаемо. Както през публичните услуги, така и през социалните услуги, като такива, които вече до голяма степен не се приемат дори за публични, т.е. за присъщи на общината. Смятам, че да, крайно време е да изберат и смятам, че има такава енергия. Всъщност по-големия проблем не е в това, че София е синя, а че София е апатична, такава каквато и България, за съжаление. Просто хората вече трудно дават доверието си някому и поради това 50-60% от избирателите въобще не отиват до урните. Ето това е най-големият ни проблем. Най-големия проблем на социалното въобще, тъй като така, десните партии по-скоро залагат на това да хванат твърдия си електорат. Те са тези, които ще се опитат да затворят разговора само помежду си, за да няма алтернатива. Това е така, тактиката, няма друга алтернатива. Ние сме, избирайте между сивото и по-сивото. Тъй като тръгнахме към за балотажа, да изчерпваме тази тема и за да се върнем вече в конкретика и към програмата ви, но част от анализаторите считат, че ако не стигнете вие до балотаж, именно гласовете на БСП, а може би и тези на Възраждане, ще се окажат решаващи за изхода от въпросния балотаж, на който ще са някои от другите кандидати. И е много важно тези избиратели към кого ще бъдат насочени. Знам, че сега няма да кажете кого ще подкрепите, рано е може би, но все пак можете ли да се ангажирате вие да давате съвети на столичани към кого да насочат своето доверие, ако не е към вас, или ще ги оставяте сами да преценят? Знаете ли, аз лично предпочитам да говорим малко повече за политиката и идеите за София, но понеже подхванахте тази тема, въпросните анализатори, това, което се вижда е, че така се опитват да рамкират разговора между тях, като разговор, пак казвам, между сивото и по-сивото. Категорично невярно е, че социалното и лявото няма шанс. Напротив, има редица социологически проучвания и за съжаление така, анализатори, които разполагат с данните от тях, манипулират. Кои са тези проучвания? Къде са? Защо не сме ги видели все още? Защото се правят от партийните организации за това. И защото не им е изгодно да ги публикуват в момента. В този смисъл намирам за изключително манипулативно това да те да създават такава среда и аз в момента да се налага да обяснявам какво ще правя, когато не съм на балотаж, когато знам, че съм на балотаж. Добре. Понеже казахте да говорим повече за политиките и за това как ще се управлява столицата, знаете, госпожо Григорова, станахте известна с някои екзотични идеи, говоря за въздушните коридори и не сега, може би, момента да ги коментираме, но със сериозно. Не е лошо. Кажете и за не тях, е лошо, да защото не е екзотична идея. Това е тема, която винаги се коментира на местни избори, в кампания за местни избори. Това е тема, която е изключително болезнена. Планът на София е такъв изначално. Още първият приет план от Мусман, 38 години изготвен от Мусман. Той залага зелени коридори, които да могат буквално да вентилират София. Тези зелени коридори ги има и по-настоящен в плановете. Проблемът е в това, че те вече се застрояват. И няма това... какво да направим от тук на светне. Не, напротив, можем да запазим тези, които са останали. И именно за това
Дори на сайта на Столична община в момента може да се намери доклад, който коментира именно тези зелени клинове и как да се запазят. А как да се запазят, като се изкупят терените, които са частни от общината да се изкупят, така че те да бъдат запазени. Няма колко средства, пари трябва? Няма средства, госпожа Григорова. Колко средства ще трябва за това? Общината не може да отчужди имотите в парковете, за да не се стори в Южния парк и на други места. Камо ли за това? В парк Възраждане беше възроден. Това не е невъзможно. Просто се отделят твърде малко средства за това, което не означава, че няма средства. И когато говорим за това, че няма средства, винаги трябва да знаем, че инвестиционната програма на Столична община въобще не се изпълнява. Изпълнява се на 50-60% и винаги, а тя не е малка, между 500-600 милиона годишно, половината се усвояват, половината се прехвърлят за следващата година. Всяка година. Което означава, че пари има. Те просто не се работи достатъчно интензивно, така че те да могат да се усвоят. И пак казвам, когато казваме пари няма, трябва да знаем, че между 300 и 400 милиона е било възможно да бъдат усвоени за изграждане на канализацията в столицата. Защитени са едва половината от тях. Защо? Едва ли поради нежелание, тъй като те могат да се използват и за канализация, и за усвояване. Кой трябва да ги защити? Кой трябва да ги защити? Концесионера? Кой? Не, не, не. Столична община като такава може да се включи в такъв проект, да защити такива тези средства и да ги усвои. А в този смисъл очевидно е, че трябва да има политическо желание, политическа воля, да има административен капацитет. Ето това е един от най-големите ни проблеми, както в Столична община, така и по районните администрации. Как отговаряте на обвиненията, че като доскорошен синдикалист сте свикнал така да обещавате по-високи заплати, да се борите за правата на работници и прочее. Нещо, което обаче сега в кампания няма как да мине, защото се борите за съвсем различно място. И това не е печелившо и няма как да излезете с подобно нещо към столичани. Първо да кажем, че бивш синдикалист няма. Добре, добре. Синдикализма не е професия, то е призвание. В този смисъл аз и в момента съм синдикалист и такава ще си остана. Никога не съм обещавала заплати. Аз съм се борила за заплати. И в голяма част от случаите тези цели са постигани. В този смисъл няма неизпълнени обещания, защото когато се бориш заедно с работниците, ти си част от тях, ти си работник, а не си някой, от когото зависи да увеличи минималната работна заплата, да речем. В този смисъл борбеността ми може да бъде само от полза при преследването на целите, които си поставяме. Аз и моя екип. Разбира се, материята е значително по-различна. Най-вероятно това е въпросът, но не е кой знае колко по-различна. Защото в крайна сметка именно от Столична община зависи как ще се развиват общинските дружества. Именно от Столична община зависи дали в тези общински дружества ще има сключени колективни трудови договори, през които се определят трудовите възнаграждения и условията на труд на работещите там. Но това е една капка в морето на цялото местно управление, госпожо Григорова. Разбира се, именно за това имам екип. В крайна сметка няма как един човек да реди павета, да прави градоустройствени планове и да се занимава с водоснабдяване и канализация. Но за това разчита на експертите, които са в неговия екип, а те са добри професионалисти. И все пак няма ли да ви липсва да се борите пряко за правата и за възнаграждението на трудещите се хора? Така, удряте ме по болната тема, нека така да го кажем. Да, това ще ми липсва в тази кампания. А когато стана кмет обаче, вече споменах, има други начини и други механизми, по които да се грижа отново за укрепването на правата на работниците. Между другото, една много важна тема трябва да се изговори тук. Знаем добре, че голяма част от дейностите, за съжаление, на Столична община се отдават през обществени поръчки. За съжаление, фирмите, които ги печелят, немалка част от тях въобще не сключват трудови договори с работниците си, което източва бюджета и техните осигурителни права. Как работят с сивия сектор, така е? Работят в сивия сектор, да. Или работят на минимални работни заплати, останалото в плик. Задължително е да се вкара компонент,
който да дава предимство на компаниите, които имат сключени колективни трудови договори. Така се укрепват както правата на работещите, така и ще спомогнем за това да се увеличат приходите както в държавния бюджет, така и в осигурителните фондове. Трябва да обърнем внимание на ключов проблем. И това е съвсем скоро кохортата, която е била много активна от началото на прехода, няма да има пенсии въобще. Именно поради масовото налагане на тези практики. Ще се огледате в общинските дружества и това разбираме... Това е нещото, което е в ръцете на кмета и на общинския съвет. Но през такива механизми, които споменах преди малко, може да се влияе и върху частните компании, защото те ползват публичен ресурс. И когато ползват публичен ресурс, той не трябва да води до тлъсти лични сметки, а до правилно разпределение на средствата и компенсиране на усилията на работещите. А другата ваша любима тема, любима в кавички, казвам административна реформа. Винаги аз сме говорили за вас за административна реформа в някое министерство и прочее, става дума за съкращение. А тук говорим дори за оптимизация, за повече прозрачност в общината, електронна община. Нещо в тази посока предвиждате ли? Изключително важно е да има по-голяма прозрачност и откритост на управляващите на Столична община. Да речем, в момента е трудно да се намери как е гласувал определен общински съветник преди 2 или 3 години. Може да се види живото предаване, може да се направи скриншот на разположението на общинските съветници, да се проследи, но няма как да отвориш един файл, в който да много ясно да видиш кой какви позиции е заемал. Това трябва да се промени. На второ място, всъщност може би на първо, общинския бюджет, преди неговото приемане, трябва да се провеждат дебати с гражданите. Разбира се, от районните кметове. Те сега се провеждат, да. Не. Даже и доста обществени обсъждания по почти всички важни теми. Не говоря за ниво Столична община. Говоря за районните администрации. Защо? Защото споменахме преди малко колко е бюджета за инвестиции всяка година. Поне 20% от този бюджет трябва да бъде разпределен на районните кметове, а те в диалог с гражданите да решават кое е приоритет в конкретния район, за да може наистина да се отразяват нуждите на гражданите. Буквално вчера бях в гара Волуяк. Хората там се борят от няколко години да стигнат до отводняване на една част от техния квартал и това все още не може да се случи. И те питат, защо никой не ни пита, дали това е важно за нас, дали е важно транспорта, градският транспорт да може да мине през прелеза, ЖП прелеза и да стигне до нас, а не нашите възрастни съграждани да вървят километър и половина до спирката. Това няма как да се чуе от кмета. Ясно е. Би трябвало да се чуе от районния кмет и той да задели средства там. Но понеже споменахте за администрацията, това е много важно, предполагам, че ви ви интересно. Да прайдем, да. Администрацията не е враг. Администрацията е сътрудник и е партньор в управлението. И администрацията ще работи добре, ако има управник, ако има ръководител, който да дава правилните задачи, да следи за тяхното изпълнение и да не изостават жалби и сигнали, които се подават към администрацията. Понеже споменахте Волуяк, спомням си, като общински репортер съм засягала тези теми и си давах сметка, че говорим за преди 10 години и след като за 10 години си говорим все едно и също аз не знам вече каква кампания трябва да стане и кой трябва да... Няма децентрализация на бюджета. Това е огромен проблем. И да, вярно е, че част от този проблем се е заложен още в законодателството, да. Но и на ниво община може да се направи това, което споменах преди малко, част от бюджета да се делегира на районните кметове. Очакваме ви и в кампанията, в рамките на предизборната кампания, госпожо Григорова, и ви благодарим за този разговор. И аз благодаря за поканата. Останете с нас, продължаваме след малко.
Продължаваме нашата непрекъсната линия до новините в 8 да говорим за местните избори в София, да ви срещаме и да ви представяме различни кандидати, техните идеи. Все още не е време, може би, за програми, за конкретни решения, но пък политическите процеси са нещо изключително важно и на ниво идеи е важно от сега да говорим. Тук е Деян Николов, кандидата за кмет на София на Възраждане. Здравейте! Здравейте! Добро утро! Господин Николов, как изглеждат идеите на Възраждане на терена на местните избори? Защото виждаме, очевидно на национално ниво се продават в кавички добре, но на местно ниво има повече прагматизъм, по-малко културни политики. Със сигурност повече прагматизъм. Аз бих го нарекал най-вече повече справедливост. От гледна точка на това, че през, може би, последните не само 18 години, дори бих казал 30, липсва справедливост по отношение на почти всеки един сектор. Конкретно за София, ако говорим, като естествено трябва да започнем от бюджет. Вече знаете, бюджетът на София е 2,5 милиарда, така че няма как да говорим за каквито и да било политики, ако първо не сме осигурили адекватно финансиране за тях. А все още, за съжаление казвам, бюджетът на София е прекалено апетитна хапка за прекалено много интереси. И смятам, че ние от Възраждане във времето сме показали, че в някои отношения сме много-много последователи. Тълни, що се отнася до това да можем с твърда ръка да отстояваме определени позиции. И определено борбата с корупцията на местно ниво е един от приоритетите. Съгласете се обаче, че именно поради този прагматизъм в местната власт, до голяма степен много често идеите за управление на различните партии се припокриват. Може би разликата е в определени решения, но дори крайният резултат, който се търси, е близък. Така че по същество отиваме в мажоритарния характер на избори и това по вкуса на Възраждане ли е? Мажоритарни избори. Да, по вкуса на Възраждане, от гледна точка на това, че ние вярваме изключително много в човешкия фактор. Както и вие казахте, без значение даже дали на местно или на национално ниво, много често чуваме едни добри обещания. Въпросът и там, където се къса нишката, обикновено е изпълнението. Много е важно да имаме хора, които са последователни, които са достойни, морални и не лъжат. Дали, оттам идва най-големия проблем, без значение дали говорим на национално или местно ниво. И тук смятам, че ние можем така с високо изправена глава да влезем в тази кампания, заявявайки, че ние сме от хората, които спазват обещанията си и не подвеждат избирателите си и няма да направим изключения по отношение на местните избори. Това е нужно на София. Този вид справедливост към избирателите. Мислите ли, че хората се разочароваха много от политиците, от партиите, затова и вече се наричат повече политически проекти, отколкото партии? И това ли е причината вие да сте си партиен кандидат, защото сте си във Възраждане и хората ви познават, но основните ви конкуренти да са по-скоро непартийни лица? Да, защото това са партии, които са натоварени с огромна тежест на всичко негативно, което са свършили през последните години и съответно търсят по някакъв начин да представят лица, които не са толкова партийни, само че с Възраждане ситуацията не е такава. Първо, ние не сме управлявали, второ, ние не сме лъгали. Така че аз съм във Възраждане, защото вярвам в нашата кауза и защото виждам, че това, което ние правим, е едно дело между съмишленици. Ние не сме проект, не сме организация, която е дошла просто да уреди живота си или да направи някакви, как да кажа, да защити нечи интереси. Ние сме тук да защитаваме интересите на гражданите и това показваме и това отстояваме с всичко, което ни коства. Така че от тази гледна точка смятам, че ние сме едни от малкото, които можем така да влезем в една такава местна кампания с, както казах, високо дигната глава. На кое сте привърженик? На радикалната промяна, на реформите, ревизиите, на бързия скок, така да се каже, или говорим по-скоро за бавни методични крачки напред? Със сигурност трябва радикална промяна по отношение на философията, с която се управлява столицата. Ревизия трябва да се направи. Прекалено много се натрупа през последните години. Да не влизаме в темата с ремонти на ремонтите. Всички сме наясно с нея. Няма как да минем без ревизия. Със сигурност обаче започваме с много детайлен анализ. Проблема на всеки един, и аз като кандидат за кмет на София, не мога да кажа, че ще вляза и знам решението на всеки един малък детайлен проблем. Но знам, че мога да направя съответния анализ и да намеря най-доброто решение. И мисля, че всеки един, който каже, че има решение на всеки един малък проблем във всеки един район,
ще излъже и това ще бъде популизъм. Започваме с анализ и с добрите решения след това, като естествено по някои ключови теми вече имаме записано в програмата доста така разумни неща заедно с екипа. Ако Възраждане разполага с група в Столичния общински съвет, ще се държите ли както в националния парламент? Ще казвате ли на всичко не? Ще блокирате ли определени решения? Ще казваме истината и ще се държим както се държим в парламента, а именно ще подкрепяме всяко едно добро решение. Ще дам веднага пример. Вчера в Народното събрание обсъждаме прозрачност в общините. Тоест искаме, има проектозакон на ППДБ, който е по отношение на това да се излъчват наживо заседанията на общинските съвети в цялата страна. И съответно предложението е на ППДБ. Ние смятаме, че то е добро и гласуваме в подкрепа на това предложение. Съответно, между първо и второ четене ще имаме и нашите предложения. Това ще бъде и в Столичния общински съвет. Ние ще казваме истината, ще казваме проблемите и ще подкрепяме всички добри решения и ще предлагаме такива. И се надяваме на прагматизъм и разум, както и вие казахте. Така трябва да бъде управляван един град. Какво ви различава обаче от сегашното представителство на патриотични организации? Визирам ВМРО, защото те имаха своето участие в общинския съвет. Сега отново и с кандидатура. За едни и същи хора ли гласове се борите? На едно и също поприще ли сте? Не мисля. Мисля, че Възраждане отдавна надскочи това поприще, поради простата причина, че ние не лъжим. Това са фактите. И все пак не сте ли в сферата на патриотичния вод? Да, но що се отнася до управлението на един град, мисля, че всички кандидати трябва да са в сферата на патриотичния вод. В крайна сметка, любовта към родното място и изобщо любовта към мястото, където живееш, емоцията, с която един човек подхожда към населеното място, в което живее, мисля, че това е и дълг и трябва да бъде част от разбиранията и принципите на всеки един човек. Направим впечатление, казахте, любовта към родното място и по-скоро това, което ни обединява, само че ако се върнем пак на национално ниво, повече са нещата, които разделят. Особено пък в София, то не беше паметника на Съветската армия, то не е сега Руската църква. Това ще влезе ли в дебатите за кметския пост или ще всички заедно ще се опитат да ги държите тези теми на страни, за да се изкарат наистина политики и практики, които като кметове можете да осъществите, а не да вкарате и този дискурс? Аз имам много ясни позиции по тези теми. Смятам, че те нарочно се подклаждат така в публичното пространство, да задъвсяват напрежение. Аз лично предпочитам да говорим за добрите решения и за, както казахме, прагматизма. Защото в крайна сметка опазването на историческата памет, според мен лично, е изключително важно, но съдбоносно за софиянци и общо взето, ако трябва да гледаме проблемите на хората, по-скоро трябва да се съсредоточим върху трафик, презастрояване, озеленяване, чистота, неща, които всеки ден така ни бъркат в здравето, най-общо казано. Една ваша идея, която от една страна се възприема от някой като екзотика, от други като пар екселанс популизъм, но референдуми на местно ниво. Знаете, да, изключително рядко са у нас, много от тях не са и законосъобрази, не могат да бъдат формулирани така. Какво точно бихте питали софиянци, защото почти всяко градостройствено решение изисква определена експертност, господин Николов? Не е съвсем така. Зависи как разсъждава съответната общинска администрация. Референдумите на местно ниво не могат да решават детайлния проблем. Това, което референдума на местно ниво може да реши, е стратегическата посока. И това е ключово, да разберем силата на референдумите. Тоест, софиянци имат правото, да кажем, да излязат и да кажат дали искат града да прилича на Барселона или на Ню Йорк. Тоест, дали да имаме... Много високо се целим. Естествено, че трябва да се целим високо. Едно от нещата, които сме записали в нашата програма, е София, най-чистата столица в Европа. И сега пак ще кажете, много високо се целим. Кога? В рамките на един мандат. Като аз тук бих казал, дори да стигнем в топ 5, мисля, че пак ще бъде изключителен успех. Как? С по-добро изразходване на 260 милиона отделени за чистота. Доста поръчки трябва да минат по тази тема. Да. Доста обществени поръчки. Вижте, 260 милиона отделяме. Не знам дали много хора знаят, но толкова е бюджета за сферата на чистотата на София. Ако махнем сметоизвозването около 70 и няколко милиона, все още имаме 190 милиона близо, които
Не знам, честно казано, къде отиват предвид двата пръста прах по улица. Не, че нещо, но аз почти не се сещам за голям европейски град, който да не е и мръсен на места. Съгласен съм точно за това. Не е чак толкова невъзможно да бъдем най-честата нивото столица. Не е нивото не е, но има една голяма разлика. Европейските градове там не пазят. Аз също много съм пътувал из Европа. Там не пазят толкова много, но всяка нощ града се изчиства и на сутринта свети. След това вече към обяд, след обяд започват, нали, мръсотия да се натрупва, но всяка нощ го изчистват. Това се случва обаче с доста по-модерна техника, с техника, която наистина се използва, защото аз последните години се нагледах на камиони с четки, които върват с дигнати четки или не мият както трябва, или минават и след това след тях е още по-мръсно или просто избутват боклуците. Няма как да стане по този начин. Трябва наистина модерна техника, трябва хора, за които чистотата в града е призвание. И тук вече говорим наистина за механизми за контрол, които в момента липсват. Имаме, както казах, тези около 190 милиона. Те се изразходват, но там механизмите за контрол са много вяли, бих казал. Вие имате ли опит в местното управление? В местното управление не, но имам опит в политиката, имам опит в работата с хора, в борбата за най-различни каузи. Имам управленски опит доста. Имам опит в сферата на модерните технологии, най-вече на база на изкуствения интелект, в сферата на логистиката. Тук, между другото, може би е момента да кажа, че по отношение на трафика и транспорта в София, това е една много сложна транспортна задача с много параметри, но модерните технологии могат да направят много там. Не са ли безсилни предвид множеството автомобили? Знаете, около 600 000 души се падали. Не са безсилни. Модерните технологии стигат да съберем достатъчно добри входни данни, така се наричат. Могат да оптимизират движението на града, може би с 10 до 15% без инфраструктурни промени, което не е живото променящо, но е добро начало. Но, за съжаление, не могат да се създадат паркоместа новите технологии. Не могат, само че имаме някои добри решения. Със сигурност центъра на столицата, там проблемът може да бъде решен. По време на кампанията ще влезем в детайли, защото сме изготвили много интересен проект. Но има какво да се направи по отношение на транспорта. Най-важното, може би, е всички ключови кръстовища трябва да са на две нива. Това трябва да бъде като дългосрочна цел, където е възможно, естествено, защото, за пример, давам на телевизионната кула, не знам, може би малко от вас спомнят едно време какво беше, но там бяха адски задръствания. Откакто е на две нива, с кръгово отгоре, нещата са много по-добре. Отчитате това като доброто нещо в управлението на Йорданка Фандъкова и ГЕРБ? Отчитам, че в София бяха направени инфраструктурни проекти, които са добри. Сега, дали е имало комисионни, колко са били, на места се правиха ремонти, на ремонтите е друга тема, но да, има добри неща направени. Имате ли предпочитание с кого на балотаж? Не, нека най-добрите идеи да победят за София. Смятам, че това е най-добро. Благодарим ви. Само да уточним, че всъщност задърстванията почваха още от кръстовището на семинарията. Нищо, сега от вчера имам обещание, че София ще стане Виена, може би Барселона или Ню Йорк. Пожелаваме си го искрено. Ние всички като столичани искаме да живеем в по-хубав град, наистина. Благодаря ви, пожелавам успех. Деян Николов, кандидат на Възраждане. Следват новините с Румен Йовчев, а след това в студиото ни ще бъде адмирал Емил Евтимов, началник на отбраната, така че останете с нас. За споровете около военната помощ за Украйна, договорите за модернизация на българската армия и отношенията с съюзниците, гостува началникът на отбраната адмирал Емил Евтимов. Шпионските скандали и как влияят върху имиджа на страната ни. Бившият външен министър Надежда Наински. Добро утро, уважаеми зрители, казваме на онези от вас, които и сега се събуждат и се присъединяват към нашата компания. Отваряме много важна тема в следващите минути. Виждам и разпалената дискусия във Facebook страницата на предаването с много въпроси към адмирал Емил Евтимов, началника на отбраната, който сега е наш гост. Здравейте, добро утро. Добро утро, здравейте. Ако мога да обобщя, адмирале, онова, което се интересуват хората, има ли реална заплаха за суверенитета и териториалната цялост на България? И това е общия въпрос, който предполагаме добре и да започнем, за да отговорим за всичко останало, което трябва. Има ли такава заплаха? Нормално е обществото да се вълнува, нормално е хората задават въпроси. Още веднъж потвърждавам, че пряка заплаха за сигурността на нашата държава няма. С нашите действия, това, което прави българската армия, минимизираме рисковете, които възникват от конфликта в Украйна.
С това ли са свързани разполагането на многонационални бойни групи? Всички учения, които и демонстрации, които показвате, включително и последните такива от няколко, преди няколко дни вчера? Да, така е. Това е колективният отговор на системата за сигурност, на НАТО, в която ние членуваме, сме равноправен член и се умяхме ни като държава да сложим на масата на дневния ред на НАТО нашите проблеми по сигурността на югоизточния фланг. Затова се взеха съответните решения, бяха препотвърдени в Вилнюс по отношение на бойните групи. Развива се бойната група, тя е следва своето, как да кажа, надрастване. Вчера бяхме на ново село с командира на съвместно командване на силите на НАТО в няма път, тъй като Югоизточна Европа е в неговата зона отговорност. Той носи пряка отговорност за възпирането и отбраната, искам да кажа, че да наблегна на възпирането. Много е важно възпирането. Възпирането отказва потенциалния агресор. Когато ние демонстрираме, както в национален, така и в колективен мащаб, че имаме способности, с които потенциален агресор би трябвало да се съобразява. Това е най-важното. И това правим в национален и колективен мащаб. Но кое ми направи впечатление вчера на ново село? В началото на изграждането на група, докато ходим, строя беше отделен. Българи, албанци, американци, италианци. Вчера строя беше един, в един строй. 7 националности. Получава се тая симбиоза, това колективно усилие, което е в основата на този замисъл, че сме заедно, пращаме послания. Стават по-динамични, по-комплексни ученията. Военнослужащите виждат с очите си, че има смисъл от това, което правим. Много често съм ви задавала този въпрос и като казвате това, отново съм провокирана да го повторя. Това означава ли, че сме равнопоставени, еднакво подготвени и като наличен състав, но и като технически умения и въобще... Като подготовка, като желание, като процедури сме напълно равнопоставени. Състоянието на въоръжението и техниката, с която участваме, естествено... Е по съветски модел, не натовски. По съветски модел, модернизация. Но модернизация е вход. Модернизация е вход. Да видите очите на тия военнослужащи, когато след учението се построят всички в общ строй с техниката си. Каква гордост, какъв плам. И когато отидат при нашите военнослужащи, мотивирани, надъхани, господин адмирал, вижте ги тия, господин адмирал, вижте това, господин адмирал, какво момчета ще стане. И аз не съм оптимист. Дори и в контекста на сухопътни войски. Правителството одобри проекта за модернизация на сухопътни войски. Надявам се народните представители такъв е реда сега в комисията по отбрана да наизвикат, да защитаваме този проект, да даваме нашите аргументи и наистина да получат сухопътни войски един тласък, който е свързан не само с състоянието на въоръжение и техниката, но най-вече с хората, с тяхната мотивация. Кога? Адмирал Евтимов, да, кога едната част от въпроса е наистина тази модернизация, за която постоянно говорим, това има ли крайна цел при нея? Това процес постоянен ли? Това е постоянен процес. Това е постоянен процес и нека не се заблуждаваме, че нещата се случват толкова лесно. Аз съм благодарен на всички правителства. От 2016 година занимавам с проблемите и въпросите на модернизацията. Нека да върнем малко лента назад. F-16 вече е факт. Вече е факт като... В какъв смисъл факт? Като способност, която ще бъде реализирана в близките години. Кога? Всеки един... Но и тук въпроса кога? Започваме от 25-та да получаваме самолети. 26-та. Лици имаме на подготовка. 12 лица имаме в момента на подготовка. Други заминават. Момчета са върнат с над 100 часа на F-16. Готови за изпълнение на всякаква мисия. Но въздух, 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 земя. Докато дойдат тези F-16, обаче, адмирале, какво ще се случи с миговете? Докато дойдат F-16, поклон на тези, които летят на МиГ-29 и изпълняват конституционните задължения. Защото това е принос в колективен формат. Ако ние не можем, някой друг трябва да изпълнява тази длъжност. Обстановката по сигурността е толкова динамична, затова тези колективни усилия трябва да се пестят, да се направи най-ефективният начин на използване на ресурс. До кога ще летят миговете? Миговите трябва да летят до тогава, докато F-16 започва да изпълнява задачите. Няма ли да се получи луфт, в който миговете не могат... Правим всичко да възможно. Но ако се случи, кой ще охранява тогава небето ни, адмирале? Ако се случи такъв прозорец, ще разчитаме на съюзници, естествено, но аз се надявам това нещо да не се случи. Ако се върнем на модернизацията на армията, извън въпроса кога, колко средства общо ще са нужни? Това е много интересен въпрос. Какво се случи с бизнеса във въоръжение и техника в широк мащаб? COVID, нарушени линии на доставка, война,
голямо търсене. И в този смисъл, се връщам пак към сделката с F-16 за корабите. Корабите е уникално постижение по отношение на продукт цена. Не може да се постигне такава цена. 30-40% е увеличението на отбранителните продукти. Това си говорихме и с колегите. Бяхме преди две седмици на конференция на началниците на отбрана на НАТО. Всички колеги споделяме еднакви виждания. Помощ за Украина, да, съобразно възможности, компенсиране на нашите възможности. Това е нашата диалема. А на източния фланг имаме и друга диалема, в която аз поставям като началник на отбраната на дневния ред на военния комитет на НАТО, което има пряко отношение към процеса по планиране и изграждане на отбранителни способности в НАТО. На източния фланг, освен това, ние имаме дилемата инфраструктура. Съюзниците са готови да дойдат, готови са да харчат средства. Издръжката на националната бойна група, Италия като рамкова държава, това е огромен разход за Италия. Ние трябва да създадем условия, да ги приемем и да предоставим услугата. Това е бизнес модела в НАТО. И аз поставям въпрос и с друго. Къде да насочим фокуса? Да модернизираме армията, но трябва да оправим и инфраструктурата. Тя също е за българската армия. Насочвате ли ни към това, че около Ямбол наистина се нуждаем от тази база, която... Не, насочвам към това, че разглеждаме нещата комплексно. В национален и в колективен план. И зато и поставям въпроса в НАТО. Когато се разпределят цели по способности, да си имат предвид ангажимента на нашите държави по югоизточния фланг. Общи фондове на НАТО да засегнат и нашата инфраструктура. Това се е случвало. Има инвестирани средства на НАТО в Безмер, авиобаза Безмер, в график НАТО, но те не са натовски бази, те са български бази. Няма натовски бази. Аз не знам и някой да ми даде пример за натовска база. Те са български бази, те са на държавите, в които са разположени. Но могат да приемат войски. Че ние не можем сами, нямаме достатъчно средства и това трябва да бъде общата политика на НАТО, насочена... Ние имаме диалема по отношение на модернизацията и затова трябва да бъдем прагматични в политиките в НАТО. Да следим процесите, да участваме активно и да привлечем колко са може повече общи фондове. Тоест, Симеон спомена тази база край Ямбол. Чухме от министър Тагарев тогава, когато ни гостува в студиото, че ще се предложи щаб на НАТО в Варна, в оглед на Черноморския регион. Това са все такива проекти, за които може би става дума сега, така ли? Ако говорим за Варна, за Морския координационен център, решението още 2016 година, взето във Варшава, когато говорихме за усилено предно присъствие в Балтийските страни и Полша, когато се създаваха многонационалните бойни групи, беше адаптирано присъствие за България и Румъния. Ние изявихме желание, политическа, държавна, военна амбиция да домакинстваме Морски координационен център. Тоест да придонесе, да събираме информация, да можем да я анализираме и да информиране вземане на решение на национално и коалиционно ниво. И то се случва. То се случва това, което се случва в Черно море последните месеци. Знаете, обявената зона, опасна зона за корабоплаване от Руската федерация. Ние реагирахме. Център работи. Тоест, ние инвестираме, център работи. Той е в връзка с командната структура на НАТО. Следващата стъпка е той да бъде припознат като част от структурите на силите на НАТО. Но това не е натовски щаб. Това е елемент, който работи в интерес на НАТО и на България. Като за да изчерпаме тази тема, пак вие анонсирахте и създаване на регионално компонентно командване на специалните сили. Говорим за съвместно с Румъния, напак на някакъв ротационен принцип. На какъв етап е тази... Да, така е. Ако говорим в общия смисъл на сигурността и отбраната, решенията в Вилнюс, да. Те са три. Това, което ние като държава подкрепихме. Създаването на многонационален дивизионен щаб на наша територия, инвестирането в район на Кабиле, първо в интерес на българската армия, с възможност да приемаме сили и средства на НАТО, в интерес на нашата и колективната сигурност, но подчертавам, това е българска инфраструктура, не е натовска база. И подкрепихме инициативата на Румъния, включихме се заедно и обявихме създаването на регионално командване на специалните сили. На ротационен принцип. Тук искам да подчертая, че ние се отнасяме много внимателно към всички инициативи, защото те имат пряко отношение към инвестиционната план-програма, която разработваме. Защото една отбранителна способност върви с няколко компонента. Въоръжението и техниката не е основното. Доктрини, концепции, личен състав, оперативна съвместимост, инфраструктура, тогава отиваме на въоръжение, техника, учение и тренировки. И всичко това трябва да се устойностява.
Затова всяка една инициатива е остойностена и е включена в инвестиционната план програма, която ние разработихме. Правителството ни даде срок и парламента да предоставим ноември месец отново за ревизия. Аз силно се надявам този документ наистина да стане работещ. Защото това дава визията, когато ме питат и за хора, за модернизация. Този документ ще даде визията на държавата, на българската армия, ще стане като настолна книга какво армия ние ще можем да изградим до 32-а година. Добре, господин адмирал, нека обаче вече да погледнем, понеже споменахте и преди малко, да даваме на Украйна да, но с какво заместваме и какво имаме и в момента. Новината от вчера, комисията по отбрана разреши да се предоставят неизправни ракети С-300 на Украйна, които не могат да бъдат ремонтирани. И веднага кутията на Пандора беше отворена с това решение. Вие като началник на отбраната, какво мислите за него? Да, ще ви кажа. Състоянието на въоръжението и техниката на българската армия не е тайна за държавното ръководство, за политическите партии, тъй като сме го обсъждали на консултативен съвет при президента, където са представени ръководство на парламентарно представени тогава партии. След това всяка година аз предоставям доклад на министра на отбраната по състоянието на въоръжението и техниката. Включително и за състоянието на зенитните средства. Вие сама казахте, че нашето въоръжение е предимно от съветските времена, от времената на Варшавския договор. Нормално е някои системи да не могат да се поддържат. Не могат да се поддържат. Пробвахме преди войната в Украина, когато беше възможност с Руската федерация да се сключват сделки, така беше за ремонта на двигателите на МиГ-29. След това имахме с тях консултации по възможности за поддръжка на комплекта С-300. Такива са нещата. Започна войната, някои изделия просто не издържат на техническите проверки. И ние това го докладваме. Сякаш обаче тези случаи зачестяват и тези неща биват изпращани към Украина. Не, не зачестяват тези неща. Аз мога да кажа, че бройката е от няколко години, откакто аз съм на тази позиция, е постоянно. И тя не е голяма. Тя не е голяма, за да кажем, че половината ракети или две трети или нещо друго. Това колко? Каква е бройката? Процент 3-4-5% максимум от това нещо. Максимум от това нещо. От ракетите за С-300 или говорите изобщо от боеприпасите, които предоставяме като... Включително ракетите за С-300. Ще говорим за... Това е друга тема за Украина. Говоря сега за зенитните ракети. Говоря за зенитните. Около 3-4-5%. А когато говорим за помощта за Украина, това, което е предоставено, първи пакет одобрен от Народното събрание, втори пакет одобрен от Народното събрание, това, което сме предоставили, е от нашите складови наличности, които не касаят боеспособността на мирновременните и военновременните формирования на българската армия. Ние пазим складови наличности за военновременни формирования, мобилизационни формирования в случая на война. И ние това, което сме дали на Украина, не засяга тези потребности. Но по отношение на обема, искам да кажа по отношение на обема, тъй като участвам в всички формати на групата Рамштайн, където се разглеждат и трябва да ви кажа, че стои много достойно спрямо държавите от, как да кажа, от нашия ранг, даже в някои отношения така ги впечатляваме. Другото, което искам да подчертая, е, че дори и съюзниците бяха скептични по отношение на нашата помощ, имайки предвид това, което говорим, че от съветското време, от съветската ера, когато видяха какво състояние ги съхраняваме, бяха впечатлени. Макар и дефекти някои от тях, така ли? Да. Нормално е. Нормално е нещо да има. Това, което е дефектно, пак ви казвам, няма техническа възможност, нито, как да кажа, юридическа възможност да бъде поддържана. Адмирали, ще влезе ли наистина в употреба на украинците или просто правим едно действие проформа, за да кажем, че сме дали помощ, че сме дали каквото имаме? След като се обсъжда въпроса, значи те ще имат полза. На война, като на война, явно хората имат възможности и поемат определени рискове. Но знаете ли, нас пък зрителите ни питат за това, не може ли след като украинците биха могли да ремонтират евентуално ракетите? Не може ли ние да го направим също в чужбина и да се върнат у нас после? Къде в чужбина? Не знам. Където ги ремонтират, вие кажете къде ремонтират. Не знам украинците какви възможности има, как могат да ги ремонтират. Нека да говорим за ПВО системи. Наистина е много, как да кажа, чувствителен въпрос. Най-много се дигнаха цените по отношение на системите за ПВО. Защо? Търсенето и тяхната ефективност и нужда. Защото първо, което се случва и в Украина, виждате Одеса, тия неща, които са по-далечени от зоната на бойните действия, каква е основната заплаха? Авиация, дронове,
ракети, средства за ПВО. Най-много се дигнаха. И ние също поставяме въпрос, когато се съберем началниците на отбраната. Добре, ние се надяваме в механизмите в Европейския съюз да станат по-оперативни, по-гъвкави за придобиване на въоръжение и техника. И зато аз съм привърженик на инициативи. Когато Германия обяви инициативата за защитено небе, надеждата ми беше, че в рамките на Европейския съюз ще намерим възможност тези тромави процедури да бъдат ускорени, за да можем ние да се включим обща поръчка с други държави, по-ниска цена, по-кратки срокове на доставка. За да затворим и тази тема, все пак няма ли елемент на обида? Не е ли малко обидно да изпращаме дефектни и дефектирали неща или такива, които са отпаднала необходимост? Има ли такъв термин, между другото? Нищо не е обидно по време на война, когато ние адресираме някаква нужда на хората в беда. По-скоро често си задаваме въпроса и как военните реагират на този политически дебат, който чуват, защото той е почти ежедневен. Едните политици казват отслабват ни тотално, предназначен за отбраната на крупни промишлени административни обекти, говорим за С-300, а сега ни остават и без последния щит. От другата страна казват, ами те без това не ги използват. Как военните реагират на това? Това не е вярно. Военнослужещите са на бойния пост и се отнасят много отговорно към своите задължения, въпреки риториката. Те много добре знаят за какво става въпрос. Наистина да правят всичко и дават всичко от себе си, да поддържат тая техника, която не може да се поддържа с фирмите производителки в момента. И моля ви за още едно уточнение. Това първа стъпка ли е към даване и на целия комплекс, а не само на ракетите? И такава теза чухме вчера. Не, нямаме намерение да даваме комплекса, докато не намерим адекватна заместваща способност. Но ако я намерим, можем да ги дадем. Когато сключим договор, когато се доставя, когато обучим личен състав, когато излезе от позицията и може нещо да поеме тая функция тогава. Това няма да е скоро, доколкото ви разбира. Няма да е скоро. Добре. Сега нещото, което обаче пък много беше коментирано преди седмица ли вече може би мина, не знам, падналия дрон тук в нашия черноморски регион, в Тюленово. Операцията по неговото обезвреждане. Вие сигурно я видяхте също и по телевизията, може би и не сам. Как бихте коментирали тази операция по обезвреждането? Може да бъде по-добре, особено по отношение както изглежда отстрани. Но по отношение на крайния резултат съм удовлетворен. Обезвредиха го. Трябва да ви кажа, че това е една доста стресова ситуация. Който не е извършвал, той не знае. Протоколи има и това виждаме ги кадрите. Сега това на сушата ли или в морето? Въпрос. Коя процедура се прилага? Водолаз с неопрен, отива, обезврежда, действа по определени протоколи. Или на сушата, това, което гледаме по филмите, нали, където един робот тръгва, хора с защитени облекла, отиват и обезвреждат. Нито едното, нито другото. Явно ще бъдем изправени пред такива ситуации. Наистина неудачен кадрите с цигарата. Не и потник, долницата на неопрен. Момчето е много разстроено, между другото. Знам колко са отговорени. Пощаня, ако утре издават още 2 или 3. И трябва да действат всичките хора. Зато искам да ги пазя. Отивам във Варна утре. Мисля, че ще видим демонстрация. В петък флота правят демонстрация по различни способи и начини на обезвреждане на мини. Знаете ли, адмирали, като казвате това, и отлично именно името, може би, на колегите мога да го кажа, изобщо не искахме по този начин да омаловажаваме труда на хората, които направиха това обезвреждане. То тръгна като шега в Фейсбук, групите може би стане един голям балон, защото казвате, че е разстроен човека. Хейби, нормално се. Да, това е, как да кажа, не трябва да се случва най-малко. Аз тогава точно пък за друго си мислих да се похвалим, че бяхме 80 часа във въздуха за пожарогасене, доставихме за 20 дена 600 тона вода, при положение, че една пожарна е от 2 до 6 тона и ние доставихме тази вода в планината, водоспускане. И то това ще се случи. Нашата работа е така. Да. Благодаря сега никога. Нека да отидем сега във Варна. Може би е момента да видим как се случат нещата на една демонстрация, която ще ни покаже Деян Михайлов. Заедно с всички там, разбира се. Деяне, здравей. Добро утро от военноморската база във Варна. Само след броени секунди тук ще започне специална демонстрация на водолазите от 3-ти дивизион, които ще обезвредят морска мина. Вижте как се случва това. Малко може би ще...
да коментираме. Ще коментирам аз, докато гледам кадрите, мога да се върна към въпроса за системите за противовъздушна отбрана. Да. Наистина, време за доставка, цена, помощ за Украйна в съобразно нашите възможности, но пък и правим неща, които да компенсираме. Утре ще проведем един експеримент на зенитен полигон Шабла, където да въведе на въоръжение и експлоатация една система, която не е толкова нова, но е стъпка напред, да даде увереност, за да може наистина въпросите, нещата да върват паралелно. Това, което може да се направи. Трябва ли, и според вас, адмирале, да бъде засекретена информацията за това какво предоставяме на Украйна? Това, знаете, един много широко обсъжен въпрос. Вижте, има различна практика в страните. Пак ще ви кажа в формата Раймщайн. Ако говорим, нали, за Щатите, Канада, Германия, обявява се публично. Ако говорим за други държави, дори в нашия регион, ни го казват. Действат хората, предоставят, оценят се там, където трябва, извличат ползите от това, което правят, но не го обявяват. Въпрос на държавна политика. Много... Не е в моите отговорности. Да, разбирам, но много често тук се питам и ние защо, ние какво имаме. Там ни списъци се показаха. Това трябва ли да се знае от широката публика с какво разполагаме? Искам да ви кажа, че украинската страна съм много благодарен. И винаги, когато се видя с украинските колеги, изразява своята благодарност. Да кажем само, че държим на живо кадри, показваме кадри от Варна по демонстрация на обезвреждане на какво? На бомба ли? Как се изразява? Да се изразя мина, правилно. Плаваща мина или дрейфваща мина. Това, което се наблюдава, да, наистина упражнение по обезвреждане на плаваща мина. Това бяха случаите, които бяха в нашите териториални води и в нашата икономическа зона. 4 броя до сега. Това го виждате в базови условия. Морето е спокойно. Представете си го това нещо. Водолазът ще слезе. Ето той слезе. Ще отиде до мината да заложи взрива, да се оттегли. Когато това нещо на 70 км от брега и навълнение 2-3 бола. Да, това ще е въпроса. Какво правят при бурно море? Как се подхожда тогава? Изчаква се тогава. Обезопасява се района. Изчаква се. Или се разстрелва мината, ако може, с артилерийска система. Като наблюдаваме тези кадри, господин адмирал, да ви попитам и за случващото се на границата. Продължава ли да има военнослужащи командировани там и какви задачи изпълняват? Вижте, аз очаквам въпроси за сухопътни войски. Наистина признание към сухопътни войски. Една рота в Косово, една рота в Босна и Херцеговина, три роти на границата, групи за ремонт на оградата и това е в ротация. Съчетано с учения, съчетано с много други дейности, наистина са на голямо натоварване и ми се иска и се надявам на мъдростта и държавническото мислене на отговорните лица в държавата, наистина този проект да тръгне, за да видят и те отношението на държавата и признанието за своя труд. И все пак за техните функции на границата и ще се нуждае ли изпращането на още военнослужащи там? Ами вижте, ние действаме съгласно националния план, даже сме и над бройката, която е определена там, но се съобразяваме с обстановката. В контакт сме с колегите от МВР, те носят основната организационна тежест и ръководни функции. Гледаме да помагаме съобразно нашите възможности. Проблема е не само с хората там, проблема е с техниката, тъй като пътите са много лоши, подходите към границата. Имаме голям разход на техника, високопроходима техника, а тя не трябва и за мисиите. Ако говорим за 8x8, въпросът е вече много така критичен и с техниката 4x4. Така че нуждите са... Искаше ми се и друг въпрос да засегнем, адмирале, предвид присъствието ви тук и то е за кадровия подбор за кадрите в армията. Има ли недостиг на кадри? Особено някои пъти акцентирате сухопътни войски. Има ли там проблеми с една дума? Как можете да направите привлекателно? Много сме говорили по отношение на кадровия проблем в армията, а не комплекта. Но искам да ви кажа, заплата, социални придобивки и статут вървят паралелно с въоръжение и техника. Войника, когато постъпи в българската армия, трябва да му бъдат предоставени дрехи, обувки, каска, бронежилетка, индивидуална екипировка, прибори за нощни виждания, всичко да му е топ. Когато да го грабнеш този човек, да каже, ете, това е, държавата се отнася, тук ще, с това ще служа. След което е вече по-голям системен въоръжение и техника. И какъв е ефектът за F-16, говорихме преди малко. Приема в долна метрополия. Мотивирани хора нямат празни места по отношение на приема. F-16 е лакмуса. Така се надявам да стане и с сухопътни войски. Когато видят.
Вие да и се случи най-накрая тази модернизация, която толкова много се бави с проектите, които неведнъж бяха свързани. Можете ли да ни кажете всъщност по тези проекти какво се предвижда, що се отнася до техника? От това, което работихме заедно с колегите от Сухопътни войски, ако говорим за този проект, спрямо предишните опити, около 50 машини повече, една комплексна така способност, която дава възможност да комплектуваме една бригада. Основните способности на една бригада, тъй като говорим за ПВО и за артилерия, но наистина е огромна крачка напред, получавайки, веднага ставаме оперативно съвместими с нашите съюзници и можем да използваме и можем да изпълняваме задачите. Тъй като искам да подчертая, че техниката е съобразена с задачите, които изпълняваме в национален и в колективен формат. С тази техника ще можем да изпълняваме задачите. Все още сме в очакване. Плаващата мина да бъде... Да гръмне. Да, вече водолаза е в водата, нали така? Казахме преди малко. Огледаха я. Репортира, няма ли се включи да каже какво става? По-скоро, ако може, вие се включете, за да не разчитаме на Диан или на моите познания, ви предлагам, защото мога да кажа нещо, което съм виждала по филмите. Ти не вече бомба преди малко. Добре да е. Плаща мина, очаквам взрив. И там точно сценария на флота как го правят, но искам да се върна към времената на наборната служба, която сме го изпълнявали тогава упражнение. Да. Процедурите, между другото, бяха различни, защото ние говорим, нали, тактики, процедури. Тогава, по онова време, нали, Варшавския договор, тогава трябваше да отидем с лодка, маха се руля на лодката, моряци се бъдат обувките, за да може, ако избухне мината и пан в водата, да могат да плуват. На заден ход с лодката се доближава и командира на подривата команда закача подривния патрон. И когато играе лодката и мината, е доста, доста интересно и доста предизвикателно. Така е по-добре с водолазът. С водолаз е по-добре. За съжаление, тирното ни време приключи и сега пушката няма да гръмне в ефира, както се казва. Дълго е очевидно доста пипкава процедура, така че ще трябва да изчакаме. Пипкава е тая работа. Ние ще заснемем, уважаеми зрители. Ето го водолаза къде. Да, в петък ще има друга демонстрация. В следващата емисия новини или малко по-късно в ефира на обществената телевизия. Да, за съжаление не можахме да го видим. Добре, благодаря ви много. Пожелавам успех. Аз ви благодаря за интереса към българската армия. Така и ще бъде, защото ние сме партньори в това, което правим, най-малкото, защото е важна темата за всички. Да, адмирал Илия Евтимов, началник на отбраната, благодарим за разговора. Насочваме се към околовръстното шосе на Кръговото до Драгалевци. Борислава Алексова с подробности относно събитията там днес. Рано сутринта. Борислава, здравей! Здравейте! Катастрофата с нелегални мигранти е настъпила рано тази сутрин. Тя е на Кръговото в квартал Драгалевци. Автомобилът и съответно водачът не са се подчинили на полицейска проверка на автомагистрала Тракия. Последвала е гонка, която е достигнала тук до околовръстното в София. Водачът на автомобил е катастрофирал в такси, в която са пътували 17 мигранти. Автомобилът е управляван от 18-годишен неправоспособен водач, който е задържан. На място са изпратени няколко линейки. При инцидента няма сериозно пострадали. 10 мигранти са откарани в болница за преглед. Те са с леки наранявания. Както сами виждате, става въпрос за лек автомобил. Много е чудно как 17 човека са се побрали вътре. По чудо няма сериозно пострадали. По-късно се очаква да научим и повече подробности относно пътния инцидент. Борислава, много ти благодарим за това включване и за актуалната информация. Сега към друга тема, защото знаете, посегателствата над имуществото на БДЖ са почти ежедневие. Този път става дума за това, че вандали са нарязали чисто нови претапицирани седалки във вагон на Държавната железница. Още подробности от Алекс Донев. Алекс, здравей и към теб. Добро утро, колеги. Намирам се в техническа гара Надежда към БДЖ Пътнически превози. Последният вандалски акт, за който и вие казахте, се е случил на 22 септември тази година. Той е по направлението Бургаса-София на бързия влак. За съжаление, това не е единичен случай. Често се случва увреждане на имуществото на БДЖ. Повече за това сега ще разберем от Ивайло Георгиев, който е директор продажби и обслужване към БДЖ. Добро утро. Добро утро. Кажете ни, колко са били нарязаните седалки в новотапицираните вагони? Искам да обърна вниманието на гражданите на Република България, които ползват железопътен транспорт. В края на краищата
Дружеството с неимоверни усилия успя да проведе обществена поръчка за претапециране на 70 вагона. Първият вагон, който беше оборудван от завода производител с чисто нови седалки на първото пътуване в светлата част на деня, на едно от купетата бяха съвсем умишлено повредени с макетен нож 4 седалки. На каква стойност според вас са щетите нанесени на първото пътуване на новия вагон? Като цяло щетите не са големи, но в края на краищата този вагон, за да бъде приведен отново в експлоатация, трябва да бъде изваден от композицията от състава на влака, да бъде подаден в цех за ремонт, което в края на краищата отново затруднява експлоатационната обстановка и лишава гражданите от едно нормално пътуване. Установени ли са нарушителите, които са направили това нещо? За съжаление, в този случай не, но в края на краищата ние за всички вандалски прояви имаме така тесни контакти с Министерство на вътрешните работи, по места се работи. За всички случаи, когато имаме посегателство на имущество на БДЖ Пътнески превози, се сигнализира. Разбира се, имаме случаи, когато тези извършителите са установени. В повечето случаи... Нека да покажем в какво състояние се връщат вагоните от път. Всъщност, в какво състояние ги оставят пътниците? Ето може сами да видите. Тук последните три вагона, които са от тази композиция, са пристигнали преди един час от направленията Варна и Бургас. Освен бокуците, които виждаме вътре в тях, нека да кажем и какви други вандалски актове, кое най-често се среща при вас? Най-честите вандалски актове са отцветяване на вагоните отвън с така наречените графити, което е изключително много големи финансови щети нанася на дружеството. Все пак пребоядисването един вагон не е ефтино. В края на краищата пак опираме до изваждането му от експлоатация за по-дълъг период от време. На каква стойност общо взето са щетите от началото на годината според вас? Всички, било то нарязвани, било то драскания, хвърляния на камъни, знаем, че... На хиляди левове са сега. Няма как да назова точна цифра, но въобще тези допълнителни разходи, които се налага да направи дружеството, не са в никакъв случай не са в малки размери. Други вандалски актове, които искам да обърна внимание на хората, това е хвърлянето на камъни по време на движение. Имаме от началото на годината около 25 регистрирани случая. Имаме регистрирани случаи за поставяне на предмети върху железния път, което смятам, че е крайно време да се приравни като опит за терористичен акт. Благодаря ви за това включване. Действително, това са опасни случаи. Не дейте да го правите. Призоваваме хората. Все пак това е имущество, което всички ние ползваме. Трябва да си го пазим. Колеги, към вас. Такова изглежда е отношението. Алекс Донев, много ти благодарим за това включване. Сега рязко променяме темпото и темата в предаването ни. Ще говорим за курса на външната политика на България, която, знаете, напоследък е обославена и от някои шпионски скандали, които неимоверно оказват влияние и на имиджа на страната ни навън. Надежда Нейнски е тук, бивш външен министър. Здравейте. Здравейте, добро утро. Госпожо Нейнски, нека да започнем с този шпионски скандал от Великобритания, тъй като излязоха нови подробности. Вече разбираме, че нашите съграждани са имали някаква връзка, това е според великобританските власти, с мастит немски мошенник и други подобни детайли, които оказват влияние на нашия имидж. Колко ключова е тук комуникацията и какво ние обясняваме и се оправдаваме пред Великобритания? Вие много вярно казахте, че най-важното е каква е реакцията на властите. Защото такива неща се случват. Въпросът е какво прави българската държава. И тук проблемът е, че имиджа на страната наистина страда от подобни инциденти, защото започва да се свързва България, името на България, с хората, които я представляват в различните държави. И такива инциденти, като този, който се случва, във всички случаи не помага
за сваляне на съмнение, че България е реално като троянски кон в Европейския съюз на държави извън Европейския съюз, каквато е Русия. Защото, ако не ме лъжи паметта, преди години също имаше подобен такъв шпионски скандал. Пак имаше, вие си спомняте, и английските вестници писаха за това. В този смисъл, аз като човек, който е бил посланник в Турция, ще ви кажа, че решението да се откриват секции, както е според закона, буквално навсякъде, където се събере необходимия брой хора, които искат да се открие секции, не дава възможност на държавата да контролира кой реално, защото тези хора, които са обвинени в шпионаж, са се занимавали и с изборите, организирали се изборите. За мен там е големия проблем, защото те са имали достъп и до личните данни на хората, които са гласували. И по този начин, когато държавата няма възможност в чужбина да контролира тези секции, принципът, по който те се запълват, са от съответни от партиите, но и от местните общности. Контрола, кой през местните общности може да влезе в тези секции и да прави неща, които са незаконни, от страна на българската държава е изключително занижен. Така че трябва да се помисли за законодателството, за начина, след като България дава възможност да се открива секции, държавата България трябва да гарантира, че има контрол в тези секции, които открива. Защото в противен случай всякакви злонамерени хора, а и чужди държави могат по този начин да влияят и на българската политика, и на българския имидж, както вие казвате, и да направят много опасни неща. Друг ключов въпрос по тази тема, госпожо Нински. Защо според вас те не са били екстрадирани, каквато е традиционната практика, са задържани в Великобритания? Това могат да кажат само английските власти. Аз разговарях и с нашия посланник в Лондон и от него разбрах, че те не са потърсили връзка с българското посолство. На практика те са арестувани през февруари. Мисля, че по-късно са арестувани допълнително още двама души, но така или иначе те са отказали връзка с българското посолство. Те се държат в различни затвори в Великобритания и срещу тях има много сериозни обвинения, включително съмнение, че са подготвили отвличания на хора в полза на Руската федерация. А това, че не са потърсили българското посолство по същество, може ли се използва като признание за дейността, която те са вършили? Аз не искам да правя интерпретации. Според мен, в момента българската държава трябва да бъде в много тясна връзка с Великобритания и доколкото разбрах, българската прокуратура също е повдигнала обвинение за шпионаж срещу тях, по-късно, но все пак е повдигнала. Така че тук връзката с партньорските служби, с съдебната система на Великобритания е изключително важно, а също така и между държавните отношения между България и Великобритания. Между другото, това с отвлеченията не паса по никакъв начин на техния профил. Звучи дори като изфабрикувано. Може ли да го тълкуваме като абсолютна спекулация? Вижте, всяко нещо, което ние в момента говорим, може да бъде спекулация, тъй като не сме в детайла на разследването. Затова ще се огранича да кажа, че много е важно за България много бързо този случай да бъде разнищен и да се вземат съответните мерки, такива случаи да не се повтарят. Аз не случайно казвам това нещо за изборните секции, защото имам пряко наблюдение колко е трудно държавата да контролира кой ще бъде в тези изборни секции в чужбина. И за злонамерени хора или пък за шпионски групи не е никакъв проблем да имплантират хора в секциите. По другата тема, свързана с Руската църква, тук до край ще се стигне ли? И всъщност какво означава да се стигне до край? Говорим за свещениците, които пък бяха изгонени от нашата страна. Вижте, когато прочетах, че руско посолство е затворило Руската църква, си зададах въпроса, ако тя е църква, как може руското посолство да я затвори? Защото е нейна, се оказа по документи. Ама вижте, може би. Едно е собственост на земята или собственост на църквата. Съвсем други са църковните дела. Аз не претендирам, че достатъчно добре ги познавам, но знам много добре, че според канона не могат да имат паралелни структури спрямо българската православна църква. Тоест тази църква, независимо чия собственост е, тя е под юрисдикцията, под управлението на българската православна църква. Още по-малко руското посолство може да си позволи да затвори църква. Ако руското посолство е религиозна институция, тогава може да се търсят причини.
Обаче руското посолство и руския посланник затваря руската църква. Това е просто абсурд от всякаква гледна точка. Нещо повече, разбрах, че посланничката е казала, че все още патриарха на Българската православна църква един вид не бил се обадил на руския патриарх да му даде обяснение. Ама чакайте, те според мен са объркали календари и още не знаят къде се намират. Как е възможно изобщо да се правят подобни коментари? Изключително неприятно е, че този случай преплете религия, духовност и вяра според някой, но забравяме ли тук да обясним нещо ключово, че църквата и източното православие са инструменти, които се използва за налагане на мека сила, на влияние. Точно това ще да ви кажа. Тя властта и вярата отдавна са преплетени в Русия. Бих казала, в много голяма степен са преплетени и у нас. Нека не забравяме, че Руската православна църква подкрепя войната срещу Украина. И все пак да разграничаваме, разбира се, нещата. И нека не забравяме, че в синода на Руската православна църква са само офицери от КГБ. Тогава всичко има своето обяснение. Тогава обаче, ако се върнем отново към това, което нашите служби са разбрали за синодното това решение, всъщност ние ще разберем ли има ли тук шпионска мрежа? Какво е правил тези свещеници? Защото за мнозина, след като те бяха изгонени, темата е приключена, така ли? Не, темата далече не е приключила и според мен е най-големият проблем в България, че откакто в България се извършиха промени, обаче в част от българския политически елит и част от службите има уплъх да се разследва Русия. Значи това е като тема затворена, не смея да я пипнат. Аз съм убедена, че те имат информация за шпионската руска мрежа в България. И тази шпионска руска мрежа минава по линията на сътрудничеството, което КГБ има с Държавна сигурност. Аз винаги съм казвала, че Държавна сигурност е дълбоката държава. Кой ще бъде на власт в България, кой ще бъде избран, за тях няма особено значение, тъй като пипалата на тази мрежа на практика се опитват и много успешно контролират и политици, контролират и църквата, както се вижда, и по този начин провеждат тази уж мека сила, защото вече в съвременния свят и особено в една държава на Европейския съюз и НАТО, останалите действия някакси няма как да ги провеждат. Но това влияние посредством тези мрежи, ето погледнете църквата, това е духовността, това е връзката през умовете и сърцата на хората. Това е изключително силен инструмент за въздействие. Така че, когато говорим за българските служби, аз искам реформата да е в посока на това как българските служби да откъснат зависимостта си от руските служби, от КГБ. Директно как? Ще го нарека. Как? Защото, госпожо Нейски, ако минем към темата Шенген, вчера президент Румен Радев каза, перефразирам, но как ще плачем за Шенген, като всеки ден обясняваме, че сме с пробити служби и че трябва да се реформират? Ами не, то проблема не е в това, че плачем, а проблема е в това, че не взимаме мерки, а само плачем. Тоест, ако службите са пробити, трябва те наистина да бъдат реформирани. И тук в момента най-важното е винаги дявола е в детайла. Как се реформират службите? По какъв начин се упражнява гражданския контрол върху службите? За да могат наистина да има такива възпиращи механизми и службите да служат единствено и само на българския национален интерес, а не да имат този рефлекс от миналото, първо да служат на КГБ, на руската държава, да гледат да не ги ядосват и оттам нататък, ако остане възможност, да служат и за България. Аз съм убедена, че в службите има много почтени хора. Въпросът е, че, пак казвам, тази нишка, която идва от миналото и която е свързана по идеологически, а сега и по политически и икономически причини, не забравяйте, между Държавна сигурност и между КГБ, именно тази връзка в момента компрометира службите и компрометира работата на много почтени хора в тях. Казахте на първо място по вашия прочит да служат на Русия, на второ на България, но по средата има да служат на българските политици. И голямото притеснение е, че всъщност не говорим за реформа, говорим за овладяване на службите и говорим за това те да бъдат поднесени на тепсия на следващия премиер, който и да е той. Вижте, това са притесненията. Аз много се надявам, че и затова ви казвам, че дяволът е в детайла. Как точно ще се реформират службите? Аз не мога да давам препоръки, защото нито съм в управлението, нито пък съм специалист в тази сфера. Но искам да кажа, че най-важното е службите да имат
първо да бъдат деполитизирани, това е изключително важно, защото независимо кое е правителството в България, те трябва да служат не на правителството, а на българската държава. Но същевременно парламента трябва да е органа, който да контролира службите, защото ние сме парламентарна република и е нормално законодателната власт да има контрол над назначенията и над функционирането на службите в България, защото тя е призвана да защитава българските национални интереси. А има ли как, госпожо Нински, да видим поне едно доказателство за каквато и да е връзка на службите с Русия, защото за момента това остава нещо на ниво политическа риторика и хвърляни изказвания в публичното пространство? Ами вижте, всичките тези скандали, през тях минава една тънка червена линия. И тази тънка червена линия е обслужване на интереси на Русия. И шпионския скандал във Великобритания, и това, което се случва с Българската православна църква, ако има нещо общо между двете неща, то е, че хората, които са задържани във Великобритания, са обвинени именно в това, че обслужват руски интереси. И че в полза на руския държавен интерес, говоря тук за държавите, за обслужване на руския държавен интерес, службите във Великобритания са ги проследили и са ги задържали. Това доказва факта, че има такава българска следа, която е свързана с Русия, че все още има много спящи, да ги наречем, клетки по тяхната терминология, която се задейства в ключови моменти. Дали това ще са избори? Обикновено в фокуса са изборите. Както виждате, и те са свързани с изборните секции. Защото има много голяма информация, защото е възможно за влияние върху изборния процес в България и защото залогът, включително и в момента с войната на Русия срещу Украина, но и опитите за дестабилизиране на Черно море, са въпроси, от които Русия има огромен интерес. Аз мисля, че властите тогава, когато стана ясен този случай, успокоиха, че тези българи не са застрашени гражданите в Великобритания, техните лични данни, не са имали доста реален до тях. Такава беше реакцията поне официална, доколкото си спомням. Да, но българските лични данни са застрашени, да, защото те са минавали през тях. Като знаем, че всичко минава през едни хартии. Аз не знам точно какво е правил, какво са правили руските свещеници в България. Пак казвам, аз от медиите научавам, но доколкото разбирам, те също са събирали информация. Тоест, винаги, когато има събиране на информация, въпросът е къде отива тази информация. При положение, че българската държава и българските служби приемаме, че не са знали, значи информацията не е отивала при тях. А за колко такива случаи още не знаем и дори не можем да подозираме къде са? И трябва държавата ни да бъде... Трябва да се засили гражданския контрол, трябва много добре да функционират институциите. Не случайно интереса на държави извън Европейския съюз и НАТО е в това да бъде дестабилизирана и региона, и България. Защото по този начин, когато бъдат компрометирани институциите, тогава страха се връща и тогава е много по-лесно да бъдат пробивани институциите и да бъдат инфилтрирани хора, които не работят в полза на българския национален интерес. И трябва да мислим за имиджа си навън. Благодарим ви много за ви този разговор. Надежда Ненски, бивши външен министър. Ще завършим с нещо така оптимистично, а може би мотивиращо за мнозина. Един добър пример. И за гордост. Абсолютна гордост. Млада спортистка успя да счупи рекорд от книгата на Гинес. И то не какъв да е. Балетният педагог Йоанна Цекова подобри настоящия рекорд в дисциплината, забележете, най-продължително ходене на палци. Тя успя да премине разстояние от 1061 метра за време от 21 минути 17,5 секунди. Включваме я в предаването ни. Йоанна, добро утро, здравейте! Как се ходи над 20 минути толкова голямо разстояние на палци? Здравейте! В момента се намирам на стадиона, където успях да направя рекорда. Той все още не е напълно потвърден. След около 6 седмици ще разберем отговора. Но тук на стадиона на НСА успях да направя този рекорд, този уикенд. Какво да ви разкажа, как се вдъхнових за това, предполагам. Да, моля. Да, аз съм преподавател по класически балет и съвремени танци и всъщност децата от школата ми по танци ме вдъхновиха да направя това нещо. Така че мога да кажа, че те вдъхновяват мен толкова, колкото и аз тях, надявам се. Колко време тях, тренирахте за този рекорд? Ние виждаме снимки. Моля?
колко време ви трябваше и колко и какви тренировки ви трябваха за този рекорд? Виждаме снимки, казвам, за нашите зрители. Ами, подготвях се малко, около седмица, тъй като беше по-скоро спонтанно решение подобряването на този рекорд. Като цяло съм професионална балерина, затова не изискваше чак толкова много тренировки. Да, госпожо или госпожице Цекова, в какво състояние са пръстите ви след световен рекорд на Гинес? Ами, добре са вече. След поставането на рекорда болеше, нормално, както всеки път, когато балерина се качва на палци, но в момента вече съм добре, благодаря. Ами да, за рекордите и за върховите постижения, за нещата, с които можем да се гордеем, тези, които правим с тялото и с духа си, преди всичко с духа си, те изискват огромни жертви. А и примерът, който се дава, е с това да завършим. Смятате ли, че сега някой от вашите ученици пък ще се опита да подобри вашия рекорд? Дали може още веднъж само да повторите? Мотивирани ли са и ваши ученици да подобрят пък сега вашия рекорд? Вие пример за тях сте вероятно в този момент. Доста лоша е връзката явно в момента, защото не ви чувам много добре. Много съжалявам, но тогава пък, тъй като вече влизаме във времето новините, ви каним дори в нашето студио тук да направите няколко обиколки, за да ни разкажете още повече за това, което правите. Благодарим точно ви. Точно така, и да научите и Христина да ходи като балерина. Да ходи, като балерина, точно така. Време за новини. Румен Йовчев е тук. Утро от мен, уважаеми зрители, продължаваме поредицата Жени и власт, в която ви срещаме с силните жени лидери в обществото, с не кого да е, а с единствената жена лидер на парламентарно представена партия Корнелия Нинова. Какво ни каза тя за политическата обстановка, за битките в политиката и равносметката от последните няколко години, в които е начало на БСП? Нека видим. Госпожо Нинова, преди малко повече от 2 години се събрахме и направихме едно видео в YouTube, в което аз проследих как минава един ваш ден. Интервюрах ви тогава. Какво се промени от тогава до сега в човека Корнелия Нинова и в политическата обстановка, разбира се? Е, в мен сигурно съм остаряла с 2 години. Повече опит за тези 2 години, защото... Бяха много динамични. Много бурни. След започването на войната в Украина, целият свят се обърка. Последва икономическата криза, енергийните проблеми, инфлацията, недоволството по света, в Европа и тук. В България няколко пъти избори, което е политическа нестабилност и води след себе си последици, както за икономиката, така и за живота на всеки. И за мен най-безпринципният съюз, откакто съм в политиката, се случи. Нямам обяснение за това. Кой е той? Продължаваме промяната и ГЕРБ СДС. И интересно, че ДПС е яхна тази сглобка и в момента реално управляват те. Но понеже познавам едните и другите от години, ГЕРБ по-отдавна, а с ПП и ДБ бяхме заедно 7 месеца, знам в какво се клеха преди изборите и колко нетърпимост имаше помежду им и колко противоречия, обиди и наслагвания и изведнъж този съюз, за мен това е най-безпринципното нещо, което съм виждала в политиката. И то дава и резултати, вижда се. Няма ли, вие споменахте, бяхте част от управлението на кабинета Петков, няма ли някои хора да кажат същото и за БСП с участието си пък в управление с Продължаваме промяната и Демократична България? И Има такъв народ? Първо, никога не сме били такива антагонисти, както бяха ГЕРБ и ПП. Освен това, Продължаваме промяната се създаде, за да изчегърта ГЕРБ, така да цитирам. Това им беше смисъл на съществуването. Последваха ги много хора на протестите. Това са много излъгани хора. Нашето участие в правителството беше принципно.
Ние влязохме за да свършим определена работа. Мисля, че добре свършим. Преди всичко социалната. Това беше най-силната социална политика. 20 милиарда в най-голямата криза стигнаха до, от бебетата до пенсионерите, през работниците. И стабилизирахме економиката. По това време излязохме на първо място. Но повече негативи или повече позитиви понесохте от участието в това управление? Твърде кратко беше, може би шарено да го кажа. И едното, и другото. Позитиви заради силната социална и икономическа политика. Негативи, защото накрая темата война стана ключова и ни раздели с правителството. Всъщност това е истинската причина за раздялата. Нашето противопоставяне на вземане на страна, знаете, ние искахме неутралитет, против въоръжаването, против изгонването на 70-те руски дипломати и това много ни осложни отношенията. Може би там понесохме негатив. Знаете ли, че вие сте единствената жена лидер на парламентарно представена партия в българската политика и аз много често си задавам въпроса на какво се дължи това? От нас се не само за лидерите. Скоро гледах листите за депутати, малцинство жени. Сега гледам кандидатите за кметове и общински съветници. Малцинството са жените. Като чули, жените като цяло са подценени в българската политика. По-трудно ни е, безспорно. И в политически, и в човешки смисъл, защото гледаме и деца, въртим къщата, грижим се за съпрузи и така нататък. За жена според мен е по-трудно. Политиката и без това е доста сериозна и трудна работа, но за жена още по-трудно. Какво трябва да имаш в политиката? Според мен качества, които не зависят от това дали си жена или мъж. Да имаш ясна идея какво искаш, да имаш цел, да имаш съмишленици, екип, който да върви с теб и да не правиш тежки недопустими компромиси. Много е важно в политиката да си независим. Всеки зависим човек в политиката, независимо дали е мъж или жена, е обречен. Той ще ви предаде на първия завой. Това е деветата ви предизборна кампания, откакто сте начало на БСП, преброих ги. Но няма как така в ретроспекция да не забележите, че през 2017 БСП имаше доста по-висок резултат. Тоест, той ерозира през последните години. Понякога случва ли се да си да зададете въпроса, добре де, дори в личен план, какво повече да направя? Какво повече да предложа на хората? А винаги има какво повече да се направи, но ако позволите от въпроса за БСП, ще го извадя на, на голямото държавното равнище. В последните години всички партии се сриват. Традиционните, системните партии, вижте, че вървят надолу. И изникват постоянно нови. И ние, но, примерно, може би най-голямата загуба на гласове е при ГЕРБ, като най-голяма партия. Най-често за БСП се говори, намирам това. И при това БСП, за... защото имаше 950 хиляди гласа 2017, а сега са мисля, че три пъти по-малко поне. Да, да. Значи, ако трябва да обобщим, за съжаление, системните партии всички тръгнаха надолу. Появяват се нови партии еднодневки. Изгряват за един сезон, печелят на гребена на една вълна, емоционално. След това се вижда, че не могат да управляват държавата и приключват. Имаме вече няколко такива случаи в последните години. Това е голям проблем. Проблема за партийната система. Що се отнася до нашите загуби, има много причини за това. Разбира се, не сме безгрешни като ръководство и аз също, но много се промениха условията за правене на избори в последните години. Примерно аз твърдя убедено, че машините повлияха зле на нашия резултат и то умишлено зле. А и от това, което се вижда от ваши колеги защото напоследък... Защото избирателите не бяха достатъчно... Не, защото се манипулират. Защото през машините се инсталира удобен политически елит. Не го казвам като оправдание, просто даже ще се позова на журналист, ваш колега, който изнесе данни как е бил плашен от Алексей Петров да не се роби в машините. Цанов, да. Самия факт, че Кирил Петков ни предложи кодовете и така нататък, мисля, че това е един много сериозен и опасен механизъм да се влияе на резултатите на партията. Да се вдигат удобните и да се унищожават неудобните. Това са доста сериозни обвинения. Няма да имат доверие в изборния процес. Ние сме длъжни да им дадем това доверие, като кажем дали машините могат или не могат, да има яснота. Освен това, уморени от системните партии, хората търсят постоянно нещо ново. И се хвърлят на всяка новосъздадена, на новия спасител. Гласуват емоционално вместо с разум. Имали сме всякакви изкушения, всякакви предложения.
и за постове, и за възможности. Не се изкушихме от това, защото знам, че това би било предателство към тези, които тогава са ни избрали. Тогава защо хората не могат да го оценят и не ви гласуват нужното доверие? Ами ще трябва да работим силно, да ги убеждавам. Аз се надявам с времето да го оценят. Защото първият път, когато ни предложиха голяма коалиция с ГЕРБ, 2017 беше отказахме. След това всякакви други предложения, знаете, в историята. Но ето сега е момента. И сега бих се обърнала към тях. Преценете. Кой от всички, на които давахте доверието, не ви излъга в името на някаква власт и пари? Кой остана верен? И ни оценете по това, което вършим. Имаше ли момент в последните няколко години, откакто сте начало на БСП всъщност, в който, виждайки какво се случва и появата постоянно на нови и нови партии, които да взимат и от вашия електорат, да си казахте, абе, стига толкова, може би да се замислите да излезете евентуално от политиката? Не съм. Струва ми се, че можем да дадем аз и екип още нещо. За мен най-ценното в нашата битка в последните години е, че освободихме партията си от зависимости. Много често в публичното пространство това се представя като някаква диктатура, някакво страшно преследване. БСП, ние сме най-демократичната партия, това е безспорно. Вече вътрешните борби като че ли не са толкова на преден план, колкото в предното ни интервю. Точно така, защото се освободихме от зависимостите вътре в партия. Има хора, има кръгове. Борисов персонално го назоваваме човек, който обича да разбива партии, да създава така наречените вътрешни опозиции, да прави вътрешнопартийни преврати и така нататък. Това сме го преживели. Мисля, че това ни е голямото достоинство, че се освободихме от тези зависимости и можем да вземем решения самостоятелно. Разбира се, тази битка ни също ни намали резултат. Защото когато посегнеш на толкова много интереси и зависимости, те се обединяват срещу теб и атаката е много силна. Много често чувам към вас въпроса, каква партия е БСП по време на вашето ръководство, тъй като вие сте леви, разбира се, социалисти сте, но не сте либерали. И много често лявото бива асоциирано и с либералните линии и теченията. Каква партия е БСП? Лява безспорно, но да, аз, как да кажа, в моето ръководство на партията, поставих и нови въпроси, защото и лявото в света се променя. Ние не сме крайно либерална лява партия. Наблегнах на консервативни ценности, против джендър идеологията, за християнски ценности. Често съм упреквали за това, че едва ли не съм променила облика на партията. А носи ли по някакъв начин дивиденд в българското общество? То е по-консервативно, но като че ли основно упреци се чуват по тази тема? Упреците са, как да кажа, клишета, опорки, които постоянно се пускат по всички медии. Но вижте как върви света вече. От крайно либералното, което беше, включително и ляво либерално, вече се тръгва в другата посока, към консервативно. За съжаление, дано не се стигне до другата крайност. Нали, неонацистски, фашизоидни такива прояви. Точно това ще я да кажа, че обикновено да дясната спре, е да, да се спре в един разумен център. Ето сега аз очаквам с интерес изборите в Словакия. Прогнозите са, че ще спечели така, мой приятел Фицо. Той е, как да кажа, на моя къл, по-достъпно да го кажа. Ние се срещахме преди години. Също в това течение. Ляво, но по-консервативно. Има и други такива леви партии в Европа. Аз мисля, че това е пътя на левицата. От този крайно либерален път към ляво, автентичното ляво и консервативно. Но като млад човек няма как да не попитам, припознават ли се в това и младите хора? Различно е. Всеки има различно отношение. Имаме млади хора, които много споделят тая политика. Имаме, включително и в БСП пък, леви хора, които, млади леви хора, които, да речем, нямат нищо против третия пол. Тоест, ние сме богата партия на различни мнения, но взимаме решенията си колективните органи, когато те се вземат, трябва да се изпълняват. Но да, има и млади хора, които са консервативни, има и такива, които са по-либерални. Не бих казала само едното. Много ви благодаря за това интервю на старта на предстоящата кампания. Девета поред. Предстои да си говорим след още няколко евентуално. Благодаря за поканата.
Епизод 2 на рубриката Жени и власт. А сега следва в ефира на БНТ епизод пореден от 100% будни с Стефан и Надя. А на вас, зрителите, благодарим от сърце, че избрахте нас. До утре в 5.55. Довиждане.